Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни подаряваш и днешния ден и тази вечер, че ни събираш около себе си, защото вярваме на Твоите думи, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш между нас. Затова се молиме, помилвай ни, благослови ни, насърчавай ни, изобличавай ни, поправяй ни и изцерявай ни, Господи, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, благодариме Ти, че имаме тая възможност да идваме пред престола на благодата, когато само един път в годината свещеника можеше да влиза в Светая Свети, а сега, заради жертвата на Божия Син, ние имаме тая възможност денем и нощем да викаме към Бога и да очакваме милост, благословение, подкрепа, изцеление, насърчение. Благодарим Ти, Господи, и слава да бъде името Ти. Да, молим Ти, подари ни Твоя мир и Твоята благодат. Молим Ти, Господи, сега за Бойка. Тя се опасява, че има някакви проблеми там. Моля Те, помогни, Господи, и целия. И ако е възможно, където отива, да й дадат помощ или да й помогнат да работи под такава работа, която е подходяща за нея. Моля Те и за всички други, които са безработни, помогни им да си намерят подходяща работа. Молим Те за ония, които са по болничните легла и не могат да дойдат. Моля Те, посети ги там. Смили се за Валентина, за Васко, за Мартин, за Румяна, Господи, и за всички други, които чакат помощ, защита и изцерение от Теб. Смили се за тях. Молим Те, Господи, за всички ония, които са дошли с тая надежда на Това място, да се докоснеш от тях, да ги изцериш, да чуеш молитвите им, да изцериш синовете им, дъщерите им, роднините им, братята, сестрите, бащи, майки. Господи, действай с Твоята много различна благодат на Това място. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Ти, Свята Тройка, един Бог в три лица. Амин. За безработните жени работят в зелено поле, на разцъфнало поле, да събират продукция. Брат Христо, къде си? Абе, как ще ни уважават, бе, къв кошен? Брат Христо, айде да спрям. Брат Христо, кошен. Кошен, да. Кошен. Кошен. 720. Изповядаме грехове. Изкърбите. И после 716 да поставим Бог. Те са една с друга върху. 720, 716. Поредно на номерата ги гледате, братя, да гледате на страницата. Тя са вече подредени тия етап, което пише БП, номерата гледате. Зайка си, мои за това. Душата ми разъяса, и
716, ne znam kako je. Slava, slava, aleluja. Slava, slava, aleluja. Sve Gospod prsne. Ja,
И проповядва в градовете им. А Йоан като чул затвора за Христовите дела, праси двама свои ученици. И му каза: ти ли си оня, който има да дойде и друго да чака?
Отговори им Исус и рече, идете и разкажете Йоанну какво чувате и виждате. Слепи проглеждат и хроми прохождат, прокажени се очистват и глухи прочуват, мъртви възкръсат и на бедни се благовества. И блажен он, който се не съблазни поради мене. А когато те си отидоха, Исус почна да говори народу за Йоанна. Какво излезнахте да видите в пустинята, в пустинята да видите тръстика ли, люлеена от вятър? Но какво излязохте да видите? Човек ли облечен в меки дрехи? Ето ония, които носят меки дрехи, са в царските палати. Но какво тогава излязохте да видите? Пророк ли? Да, казва ви повече от пророк. Защото този е за когото е писано, ето аз изпращам пред лицето ми моя ангел, който да приготви пътя, приготви твоя път пред тебе. Истина ми казва, между родените от жени не се е явил по-голям от Йоанна Кръстител, ала по-малкият царството небесно е по-голям от него. А от дните на Йоанна Кръстителя до сега царството небесно бива насилвано и насилници го грабват. Защото всички пророци и законът бяха пророкувани до Йоанна. И ако искате да знаете, той е Илия, който има да дойде. Който има уши да слуша, нека слуша. А на кого да прилича той род? Той прилича на лица, които седят на тържество, викат на другани. И казват, свирихме ви пищялка и не играхте, пяхме ви жални песни и не плакахте. Защото дойде Йоан, който ни яде, ни пие и казват, гаси. Дойде син човечни, който яде и пие и казва, ето човек, многоядец и вино пие, приятел на митъра и грешна. И мъдростта биде оправдана от своите чеда. Тогава начина да укорява градовете, в които се извършиха най-многото му чудеса, задето не се покая. Горко ти Хоразине, горко ти Вицаидо, защото ако в Тир и Сидон се бяха извършени чудесата, които станаха във вас отдавна, те биха се покаяли във вретище и в пепел. Но казвам ви, на Тириси Дон ще бъде по-леко в съдния ден, отколкото вам. И ти, Капернауме, който до небе си се въздигнал, до ада ще се провалиш, защото ако в Содом бяха се извършени чудесата, които станаха в тебе, той щеше и до ден днешен да остане. Но казвам ви, че на земята Содомска ще бъде по-леко в съдния ден, отколкото на тебе. В онова време, продължавайки речта, Исус каза, прославям ти, Отче Господе на небесата и на земята, задето си укрил това от мъдри и разумни и си го открил на младенци. Тъй е, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. Всичко ми е предадено от Моя Отец и никой не познава Сина освен Отец и нито Отца познава някой освен Сина, и комуто синът иска да открие. Дойдете при мене всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и се получете от мене, понеже съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой на душите. Защото игото ми е благо и бремето ми е леко. Амин. Може да седнете. Господ Исус тръгва да проповядва по околните градове. А и в това време, когато ставаха чудеса и знамения, Йоан вече е в тъмницата и праща двама от своите ученици. Ей, тук се спават много хора, като мислят, че понеже е попаднал в затвора, Йоан се е съблазнил. И вече не знае дали това е Исус или друг. И праща двама ученици, за да питат дали е той. Между другото, Йоан Кръстител и Исус са братовчери. Те се познават от малки дечица. Йоан знае всичко. И
Нали, аз съм слушал проповеди. Ето, Йоан Кръстител има някакъв главчев лик, какъв е там е написал цяла книга за този въпрос. Ако Йоан Кръстител не беше изобличил Ирод, явил му се пророк Илия на главчев и му казал, ако Йоан Кръстител не беше изобличил Ирод, щеше да си живее, а като го изобличи, сам си навлече бея. Йоан, какво каза на Ирод? Закона казва, не можеш да имаш братовата си жена, защото ще откриеш голтата на брат си и това е мерзост пред Бога. И това се върши, аз знам такива хора, които много пострадаха. И се избраха направо един дякон от една евангелска църква, съблазнил там, как се каза тая на жена му? Балдосата. Прозволя се от рак и аз му казвам, изповядай греха си, бе, човек. Аз си изпадам на Бога. Нема да умра. Бог ми каза, че ще ви поднови силите като Норел и умре. И този грах го върши Ирод. И Йоан му каза, нямаш право да водиш братовата си жена. Нямаш право. Ирод го обичаше и почиташе като пророк, но жената, прелюбодейката, тя настрои Ирод, измисли цялата тази история с дъщеря й, за да бъде подрезана главата на Йоан Кръстител. И така хората казват, ето Йоан Кръстител се завлади и той ли, Йоан Кръстител, се усъмнил, то аз ли да не се усъмна? Аз ли да не се усъмна, че това е Исус? Ако имаме проблеми, примерно ни арестуват или интернират или нещо или не, Господи, къде си? Или сме болни? Господи, защо не ме изцерява? Ами, не те изцерява, защото не си за изцерени. Това е причина. Гледам, чета там, Кетери Хрума, тия, дето са всички с такива изцерителни дари. Не може да кажем кого изцерява това. Йоан Кичо казва, мола се и за две жени, положил съм ръце, мола се, те едната оздраве, другата не оздраве. И не знам защо. И тази дето не е изцерял. Братчо, ти не ме обичаш, за мене се моли по... така, формално. Ама аз се моля за двете едновременно. Едни и същи думи, едно. Аз се молих с ключи, бехме тук в едно семейство и мъжа и жената болни, положиха ръце върху двамата. Молих се с една и съща молита, мъжа оздравя, тя не оздравя. Той, че ги помаза и тя дойде после. И защо аз не оздравя, мъжа ми оздравя? И не знам, Господ знае. Мъжът е бил готов да изцерене, смирил се, ти не си си измирил и си дошла да се препираш. И нема да стане, щом се препираш. Нема да стане. И така, какво направи Йоан? Йоан направи един много дипломатичен ход. Той прати учениците да видят с очите си изцерение, възкресение, глухи проглеждат, слепи, т.е. слепи проглеждат, глухи прочиват. И тук Исус цитира един стих от Исаия, че когато Той дойде, глухи ще прочуват, свети ще слепи ще прогледат и на сиромаш се благовест. А този стих Йоан го знае. Нали? Кой е този стих? Защо? Защото той е пророк, той знае закона, той знаеше закона, за да изобличи цар. И за да не си помислят юдеите, че Исус, че Йоан Кръстител се е заблазил, да не си помислят, че ето той е пророк, па се е съблазил и се чута, ти ли си или друг да чака. И сега съм чувал, че някои евреи, които са разколебали и точно това употребяват тия думи. Ти ли си Исус или друг Исус да чака? Ти ли си Исус? Ами той е Исус. Той е Исус. Защо? Еми защото трябваше да видите тия неща, които стават. Те и сега стават. И в Израел стават. Оние, които са повярвали, получават изцеление. Нали, аз съм ви казал за Моник. Един евреин, който бил в пустината, няма вода, закъсвал от колата, умирал от жажда и се молил на Яхова. Яхова не го чува, защото при Яхова се отива с името на Исус.
И решил да опитам. Никой няма истината. Исус, ако ти си Божия син, вижда, че умирам от жажда, преди един човек да ми донесе вода. И току-що съм свършил лика молитвата и някой ме тупа по рамото, гледа един палестинец, аз се оплача, той не може, аз съм християн. Видях, че умираш тук от жажда и ти носа малко вода. Вика, изправи се косата. И това го е изживял, той го е видял, че Исус е жив. И му каза, искаш ли сега се помолим и да изцерваме на сърцето? А, не мога да коленича преди много богове, аз вярвам само в един бог. Ама това е сина на Бога, бе, това е месията, който вие чакате. Неговото име ще се помолим. Не мога да коленича преди трима богове, бе, какви си е трима богове? Отец, Син и Святия. Това е Божен. Въпреки чудото, дето го ама е видял. Ама видял е, пълнил е. Той даже е видял, когато ти познаваш Лида. Знаеш Лида пред очети, Лида Мечкаров. Да. Нейният мъж получи инсулт. И той е получил инсулт в ръцете на този моник, в ръцете на този еврей. И той е видял. Закарали си ми болници. Казали се, нищо не мога да направят. Пробил към гърба. Човекът ще си умре. И ние се молиме на една дреха, обаче Киро, помазаха дрехата, буйна ми занесе дрехата, даде я там на Лида да я занесе. И доктора казва, само да не мърне. Мъртне ли може да бъде? И тя отива на мен и викат, братовчените, голем батко. Голем батко се молиха на тази дреха, помазаха и аз ти я носа. И той казал, сложи ми отдолу под гърба. И сутринта става. Става и Мони знае това. Ето, той го знае точно. И въпреки не мога да се поклона. Абе, вие не разбирате, че ние, евреите, не мога да се кланваме на трима богове. Абе, няма трима богове, бе. Първо главе. И затова Исус каза, какво излезнахте да ви? Тръстикали, какво е символизм? За какво символизира тръстиката? Насам натам. Ту вярва, ту не вярва, ту се колебае. Какво излезнахте да видите? Пророк и повече от пророк. Тоест, Йоан е по-голям от всички пророци. И той не може да не знае кой е Исус. Но пратите я ученици, така като видят тия дела, те да повярват и от негови Иванови ученици, те после стават Христови ученици. Всичките Иванови ученици стават, защото виждат. Ако не са видели, не са отишли, не са го попитали, ще почнат да говорят фарисеите против Исус. Той е нарушава, той е такъв, той е такъв и някой ще се съблазнат и няма да тръгнат. Така че той е постъпил и аз вярвам, че Святия Дух го е подбудил така да направи, да отиде да види. Затова и ние, когато има ето някъде, нали, стават и царение, или има пророци или нещо друго, иди, виж, и внимавай какво става. Внимавай, говори ли нещо, поред това слово, слушай. Не говори ли против, според това слово, него няма истина, отстранявай се. Говори ли нещо по-друго от това Евангелие, отстранявай се, отстранявай. Е, пример ви давам, нали? Ето тая Валентина, как се е обрали тия лъжи пророци и лъжи очи. Даваш 100 лева за Божието дело и ще получи 100 хиляди. Как ще ги получи 100 хиляди? Тия така ли? Това има ли го Библия? Пирамиди. Какво казва Исус? За богаташ. По-лесно Камила ще мине през иглени очи, отколкото богаташ да влезе в ребенство цар. Но могат ли богаташи да влезат? Могат. Могат. Захей беше богаташ. И влезнаваме тук. Днес стана спасението на този дом. И като има такива учители, бягайте от тях. Бягайте. Нали, Авраам беше богат и те оттам. Авраам беше богат и даже Данчо от Швеция ми се обажда и вика, тук в Упсала, ако некоя си роман го чита за прокълва. Не може, ти трябва да бъдеш богатар. Богатар, щом си християн, трябва да си богатар.
Иначе Бог те е проклел и ти и затова си ромат. Ако казва Исус, Бог избра сиромасите, за да прослави богатите, за добра. Избра слабите, за да посрави силни. Избра глупавите, за да посрави мъдрите. Така че Бог си избира когото си иска и върши каквото си иска. И така, вярвайте, че Йоан изобщо не се е разколебал дали това е Исус. Между родените от жени няма по-голям от Йоан, кръстител. А тук той цитира Исаия. И Исаия е знаел кой е Исус. И всички пророци и Моисей са знаели кой е Исус. Защото Бог им е открил. И затова той каза, никой не познава Отца, освен Он, на когото Синът открие. И никой не познава Сина, на когото Оня Отец открие, че това е Сина. Дали? И вие всички тук сме блажени за това, че Бог ни е открил кой е Сина. Ние сме блажени, че Бог ни е открил, защото има хора, които са завършили 10 факултета, там и библейски и тако, и не са наясно. И говорят, че няма възкресение, че възкресението станало или нещо друго. Разбирате ли? За това да сме благодарни за тая вяра, която ни е дал. Обаче апостол Павел предупреждава вам, Господ, освен вярата, дал ви е още нещо. Да страдате за Него. Освен, че ви е подарил вяра да вярвате в Него, подарил ви е и да страдате за Него. За Него. Да страдаме, да бъдем унижавани, да бъдем по някакъв начин кулени и така нататък. И тук идва смяната на закона с благодата, защото всички пророци и закона и Моисей бяха до Йоан Кръстител. След Йоан Кръстител какво става? Царството Божие се взима на сила и насилници го грабва. Значи, за да влеземе Божието царство, трябва да се насили, трябва да направим усилие. Дали идват при нас от бележки. Бог да изцели сина ми от алкохола, Бог да изцели дъщеря ми от цигарите. Добре, ние се молим, но те правят ли усилия да бъдат освободени? Еми не правят, еми не става. Не става, ето, тук трябва да се насила. Трябва нещо те да направят, да кажат, отказвам се от цигарите, Господи, аз не мога, ама ти ми помогни. И по-надолу Исус казва, Той е за когото е писано. Илия, който има да дойде, който ще устрои пътят. А след това се обръща към народа и казва, на кого да оприлича той род. Той прилича на лица, които седят на тържиството, викат на другарите. Свирихме ви с пищелка и не играхте. Какви ви жални песни и не плакахте. Защо? Защото Йоан дойде, не яде, не пие пости, яде акриди и див мед и казват бяд. Дойде син човечи, яде и пие и казват, ето човек, многоядец и винопиец, приятел на митъри и грешници и пред мъдростта биде оправдана от своите чада. Какво значи това? Когато човек не иска да повярва, не може да му се угоди. И да постиш, и да не постиш, и да пиеш, и ядеш него, нали, той ще покаже, ще кажа, вела тук на един банкет да видиш как живееме, какво става. Може да отидеш с него и да му кажеш, това ли е живота, тук да се напиете като прасета и утре да ви болят главите. Бехме в командировка в Батак и понеже аз карам работниците,
като шофьор изобщо не трябва и попрети. И вечерта шефа дойде, пай Пешо, заповядай, ще хапнем, да пинем сега тук, долели сме, някакви такива бунгала бехме. И към аз съм въздържател и не пия. Ама ани не поне една част. Чао, викам шефе, отивам да си легам, защото съм изморен. Аз ви докарах до тук и съм изморен, вие лежахте вътре в колата, отивам да спа. Толкова ли па да се правиш и ти па на не знам какъв. На никакъв не се правя. Не пиям. И мина сутрин, так ги гледам на чешмата. Един по един. И шефа вика. Мъка, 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 мъка. Главата ми ще се пръсне. Следващата вечер обаче пак се събраха, пак също. Един от колегите, Драго, се казва, това е Пешо, те днеска болеше ли те главата? Викам, не беше, а беше, ще ми се пръсне главата от тази. Джанкова ли е, каква ли е, вика, не знам. Тая вечер следвам твоя пример. Отивам и си легам и никой не ме интересува. Не може да се угоди на хората. Ако не пиеш, защо не пиеш? Ако пиеш, защо пиеш? Не може. И какво трябва да правим? Не трябва да угаждаме на хората. Трябва да угаждаме на Бога. Но има и друго нещо. Пък да сме, дали поне става тук за пиене, баща ми си вареше ракия долу в Камарци, Джанкова събира, ходи, събира, джанки, круши, не знам кой варени. Дори се е надо да маджана с ракия и аз си сипа в мисля. И той да, откраднали сте ме ракията, ще ми изпия тук, не знам нищо. Това мислех си, че аз върша нещо добро. Той да си купи ракия и пак се събира, пак. И забрали се приятели от враждебни на негови колеги. Сине, ела на те запозная с своите приятели, защото може да ти се наложи да ги потърсиш нещо да ти помогна. Аз мога да се замина, но моите приятели, ти трябва да ги знаеш кои са ми приятели. Той не знае, писанието не е чел ти. Ама притчи го писа. Не оставай приятелите си, нито приятелите на баща си. Не го знаем, но го пише. Ела, тук да се чукнеш тия хора. Ти знаеш, че аз не пия. Знам си, не знам, че не пиеш. Аз пия, па теб те хваща. Това ли е по... Така ли трябва да отговаря? Ти знаеш, че аз не пиеш. Добре дошли, ето, запознайте се, може да не пиеш. Нали, ще кажа, аз съм убеден, ето ти повод да благовестваш. Защо ми пишеш? Аз съм пистан, убеден съм, че не трябва да пиеш. А не е важно пиенето или не пиенето, яденето или не ядене. Аз постя, и като постиш, по-като постиш, а трябва да си изпокара с хората. Нали, един свещеник казва. Има хора, които са бледни от пост, но жълти от злоба. Каква полза от така? Пости, хубаво. Нали? Така че и тоя дето пости, и тоя дето пие, и яде, нема да угоди на хората. С постенето и сядането нема да угоди на хората. Макар че знам, че хора, евангелски хора, се подиграват такива много духовни и се подиграват с поста на православната църква. Ама що не опитат да изкарат 40 дена, да ги питам дали? Да опитат. Да видят дали има проблеми, дали има усилие. Ами има усилие. Насилници го грабят. То е леко, то не е тежко. Той пост не е някакъв като на Йоан Кръстител, да ядеме само акриди и див мед. Може да ядеш много неща. А и човек се насища от много малко. Много малко. Нема да се угоди на хората, да не се опитвате да им угадите. Брат Количев е вегетарианец. Отиваме в Якоруда, там при Йордан, който беше изцелен от рак на белия дроб. И жената беше приготвила, знае, че ще дойдеме къртеца и кебапче да пържоли.
И той служили кюфтета и той почнал да яде кюфтета, аз го бутам. И човек, ти ли си вегетарианец? А, сега трябва да го обяснявам, ще питам, а защо си вегетарианец? Ама хапни си, ама не дей така, ама... Едно кюфте, вика, не има значение. От утре пак съм вегетарианец. Едно кюфте няма да ме убие. Нали, няма да. Пак съм вегетарианец. Какво да им обясняваш? И започна да укорява градовете, в които той извърши много чудеса, в Капернаум, в Хоразин, в тия градове горкови, защото ако тия чудеса бяха извършени в Содом и Гомор, те отдавна биха се покаяли. Отдавна биха се покаяли. Но казва ви, на Тир и Сидон ще бъде по-леко съдния ден, отколкото на тях. Защо? Защото Тир и Сидон не са видяли. Същото и за нас е от нас. Искаме да видим чудеса. Видим и чудесата и после пак не бяха. Ако не бяхме видели, ако не знаехме истината, грах не щяхме да имаме. Но понеже искаме да знае си, и Бог ни казва това. И аз съм свидетел да не говоря колко хора са искали от мене. Брат Петре, моли се да видим коя е Божията воля. Да отида ли на мора и да не отива? И Господ казва, да не отива, тя отива. Да се ожена ли за тази жена и да не се жена? Не се жени за това. Той се ожени и се разведе. А, да се ожена ли за този човек? Бог не благоволява в тази. Чувам в момента, когато ви пита. Бог не благоволява в тази жени. А, аз ще кажа на пастир. Пастир е глупост. Оженика са два месеца и са развели. Са носи детето сама година. Не благоволява. Искате, питате и после като каже Господ това, понеже не е по вашата воля, вие казвате това не е от Бога. Да. И за това по-добре не питате, защото ще получите по-големо осъждение. Ние питаме, искаме Святия Дух да каже, но да каже това, което ние предварително сме си го запланували. Нали? И той да каже, да, точно така. Точно това. Това е неговата воля, а то не е неговата воля. Така, в онова време продължавайки речта, Исус каза, прославям те, Отче Господи на небето и на земята, задето си укрил това от мъдри и разумни и си го укрил и си го открил на младенци. Тъй, Отче, понеже такава беше, такова беше Твоето благоволение. Всичко му е предадено от Мой Отец и никой не познава Сина, освен Отец. И нито Отца познава някой, освен Сина, и комуто Синът иска да открие. Дойдете при мене всички отрудени обремени и аз ще ви успокоя. Ето, поканата му за всички нас, но има условие. Вземете моето иго върху си и се получете от мене, понеже съм кротък и смирен по сърце и ще намерите покой на душите. Защото игото ми е благо и бремето ми е леко. Искате ли мир? Ставайте кротки и смирени. За горделивите няма вяра. Няма. За нечестивите няма вяра. Защото горделивия казва, притчи някъде е гнусен и на Бога и на човека. Някой, който почне се перчи и се горде и се величае, той е гнусен и за Бога и за човека. Така, това е 11 глава според Матея. Ако имате въпроси по темата, имате дума. Така, няма въпрос. Има ли? А, извинявай. Те, тук са ми много въпроси, ама не искам да досажда на брат и сестрите. Аз само ще кажа какво мисля, ако бъркам брат Петър, ти ще ме коригираш да не изпадна в ереси. Кажи, по кой стих става? 11 стих почвам. Истини се казва, между роденето от жена не се
е бил по-горен от Йоанна Крестителя, а по-малкият царството небесно е по-голям от него. Тук в десен вид има много неща. Значи, между роденето от жена, само един е роден от девица, това е Господ Бог Исус Христос. Значи, това е, от тук аз го мисля така, мога да бъркам, ама ще го кажа как мисля, за да, като го изповядвам. Щом всички, освен Господ Исус Христос, са родени от жени. Значи Йоан Кръстител трябва да е по-голем от всички, и от Моисей, и от останалите. И от и така нататък. Пророците, от всички. Значи, той е след Исус Христос най-големият човек. Така го разбирам, буквално го тълкувам, ако бъркам нещо. Така пише. Изчерпвам въпроса. А от дните, а по-малкият царството е бенство е по-голямо от него. Значи, по-малкият от... В царството. В царството е бенство е по-голям от него. Значи, т.е. аз, като съм в царството небесно, съм по-голям от Йоан Кръстител. Така излиза. Ако буквално ти... Ако, брат Петре. Всички, защото по-нататък писа, трябва го насилвам това царство, за да го взема. Не е царството, а себе си. Себе си и царство, но е, що ме насилваш. Добре, това е написано, тук трябва да се насиля царство. Тук е написано малко. Добре, да не спорим. Да, приемам го, брат Удар, приемам, брат Петре. Разбрах, че царство небесно е това, което той договор за това е написан. Царство, ние се борим за царство небесно. Така, следващия стих. А от дните на Йоанна Кръстителя до сега царството небесно бива насилва и насилници го грабва. Това ти го обясни, брат Петре. Значи трябва да положим усилия. Това е нашата част, която трябва да вложим във вярата, като следваме пътя. Защото всички пророци и законът, следващия си, 13, бяха пророкували до Йоанна. Много пъти се задава, даже тук една сестра, няма да казвам, името ни обвини, че ние не знаем от кога почва новия завет. От тук ли почва новия завет? От Йоанна Кръстителя. От новия завет започва от раждането на Исус Христос. А, е това иска да коридим. Да не би, защото пише, всички пророци и законът бяха. Точно. До тук. Бяха. До Йоанна. Еми ето тук пише, нов завет и почване. Раждането на Исус е това. Край. Епоха. Добре, приемам го, брат Петре. Само този стих. Защото всички пророци и законът бяха пророкували до Йоанна. Какво значи това? Законът и пророците до Йоанна. Еми вече идва Исус и няма какво повече да пророкуват. Пророчествата им се изпълват. Какво има да пророкуват? Всички тия пророци и Моисей пророкуват за Исус. Задачата на Библията е, че ще дойде Спасител. Още от Адам и Ева. Какво каза там? Сина на жената ще ти смаже главата. Кой е това син на жената? Сина на жената, не на мъжа. Да. Сина на жената му смаза главата на дело. И оттам започва то Йоан Кръстител. Но Йоан Кръстител сочи кой е? Той е. Ето Божият агнец, който взима греховете на света. Мислите ли, че не е знаел и той се е съмнял? Когато той се появи там да го кръсти, и он посочи и каза, ето Божия агнец, който взима греховете на света. Аз имам нужда да се кръста. Ти ли идваш при мен да те кръщавам? Остави сега да изпълним всяка правда. Остави. Не, че Исус има нужда от покаяние, но той трябваше да даде пример, че народът трябва да се кръщава. И така, тия пророци са пророкували за Исус. Пророчество им се изпълва. Няма нужда какво да пророкува. Този стих е само за закона и пророците, за Исус какво са казали. Да, защото и Исаия и другите пророци говорят до края на времената. Това се отнася за, само за Исус. Ама не може за Исус става дума, а иначе не можем да отвърлим и колко пъти говорим едно и също дъвчаме, защото по-аволите казват край на закона, няма закон, няма. Как няма закон? Може да крадем, да лъжеме, да убием и нямаме проблем, така ли? След като е дошъл Исус. Ние сме под благодат. Една сестра ми се обажда, брат Петре, защо сме болни, защо? Защото не сте се покаяли. На какво да се покаяли? Нарушавате Божите заповеди. Ама аз не съм под закон, аз съм под благодат. Е, хубаво. Щом си благодат, що си болен? Що си болен? Ами сигурно Бог ме изпитва. Да, изпитвате, като и още изпитва.
Крадеш, лъжеш и вика, ама това е вика Стария Завет, бе, не ме занимай с него. Стария Завет си е Стария Завет. Законът е съвършен. Бог не може да даде лош закон. Но закона с жертвите, с требите, за всичко това, което се говори за опрощаване на греховете, е до Йоанн Кръстител. Корбани, жертви, каквото и сега. Нали ви казах за Русами, казват, че дошли апостоли, са ви казали, трябва да принесете жертва от свиня. И бабите събират пари, купуват 200 кг от свиня. Яли пили апостолите и те казали, ама сега ние не имаме повече пари, изяли свиня. И те вика изчезнаха. И Русавика, толкова е прост нашия народ, ама това е истината. Първо, никой не се принася свиня в корбан. За корбан. А на тех им се яло пържоли на хората, яли пили и се престали на апостоли и чезли. Няма вече корбани. Корбана е Исус Христос. Той е принесен един път за винаги. До тук. Добре, нещо друго, някой да пита. Може ли само във връзка с това, който е по-малък в Царството Божие? А, кой е по-малък? Този, който е изпълнил най-малката заповед ли? Или? Който е изпълнил, който е нарушил една от най-малките заповеди, малък ще се нарече в Небеското царство. Който е нарушил една от най-малките. Най-малките заповеди, според мен, са жената, която се моли, да покрие главата. Мъжът, която влиза в църква или се моли, да свали шапка. Да покаже почет, уважение към Бог. Да покаже почет и уважение. Аз нямам такова убеждение, обикновено се скрити. Те нямат такова, значи не почиташ Бог. И сега се връщам на този пример, дето ви казах. И после Количев, тя го питала, абе защо се молихте там, аз мъжа ми оздравя, аз те оздравях. Защото брат Петит, когато си покриеш главата, ти казах, че нямаш такова убеждение. Ето, заради това ли Бог е ли? Нема стихи. Нема непослушането равно на магиосност. То не е само за това. То е за всеко нещо, което се казва. Направи това. И ти не... аз нямам такова обидение. Щом нямаш обидение, няма да слушаш. Елисей казва на Нема. Потопи се 7 пъти в реката. Аз нямам такова обидение. Аз мога да се... В Сирия има такива бистри води, на реки, да тук ли в тая мътна река, е, що нямаш такова, дали заминаваш си и прокажеш. Това е, разберете го това. Теди, малките с простота, които разбират вярата ви, са по-големи. Не е само малките, малките, които са новородени, тия, които са новородени. Ага, всички, които са новородени, опазват вярата си до край, са в Небеското царство. И са по-големи от Йоанна Кръстител. И са по-големи, те може да са тук на земята нищо. Да. Нищо. Да не са пастири, владици, патриарци и така нататък. А да са обикновени човеци, но са били кротки, смирени и така са спечели и царството, както той е братовчет на баща ми. Никола, Велев, радвай се, ти спечели вече живот. Аз не съм го видял на църква, не съм го чул да говори за Бог. Обаче беше най-круткият човек в село. Когато говори е така, нещо има благо, това, което говори е приятно, благо, той усещаш и този човек те обича. И го усещаме. Аз много те обичам. Обичаш ми друг път. Нали? То се усеща. И ти изпълнява словото. Блажени кротките, защото те ще наследят. Те ще кротките, а не героите. Нали? Бабаите. Те няма да наследят. Това са малките, които малко нещо са направили и изпълнили. Изпълнили са една от най-малките заповеди. И велики ще се наричат небеските. Това е Божия ред. Ама чакай, Господи, аз съм страдал, мен са ме пили, аз бих по затворите, не знам как. Бил си по затворите, обаче, ето, бъде, те точно изпълнило
моята най-малка заповед. А ти си бил и се препирал и се нарушал моите заповеди. Значи, Димич ми показа някакъв баптистки пастир, който 20 или 30 години бил по затворите в Русия. И го освобождава. И той почва да проповядва. И като го слушаш проповедите, говори против кръщението в Святия Дух, говори езиците от дявола и той 30 години е бил в фронт лагера. Какво прави? Какво прави? Хули Святия Дух. И утре ще се намери където не трябва да бъдеш. Чакай ме, Господи, аз 30 години бях за скоро. Беше, ама какво проповядва? Какво проповядва? Ама не, то е било докато се напише Библията. Не е било докато се напише. 30 стихове има в Библията, където се говори за езици. И това е и Стария Завет, Исаия говори, пророк Йоел говори. И така. Затова много хора, които са в очите на хората велики, и Бога са мънички. Ето и той казва накрая. Защото така ти беше угодно, Отче Святи и Праве, да отуиш това от мъдреците, от философите, от професорите и да го откриеш на мъдреците. И да го откриеш на мъдреците. Така му е било угодно. А и още нека да казва апостол Павел, Бог избрал това, което е нищо, за да посрами това, което е нещо. Избра слабите неща, за да посрами силно. Избра малките, за да посрами велики. Сред него и малък човек, Бог посрамва велики. А човеците се стремат към това, да бъдат велики, да бъдат силни, да бъдат мъдри и така. Това няма нищо лошо да бъдат мъдри. И сега за бремето. Това е. Вземете го бремето, ама станете кротки и смирени. Идвам, Господи, при Тебе, защото си казал, дойдете при мене всички отрудени и обременен. И аз съм отруден, обременен, болен съм, пъшкам, страдам. Идвам да ме успокоиш. И Бог казва, да, ама смири ли се, кротък ли се. Не мога да се смира. Не може да се. Ето, казвам, брата, не мога да се смира. Абе, не мога, бе, разбираш ли, тия по пътища тук, като ме пресичат и ме засичат, и аз се карам вътре, знам, че не ме чуват, обаче не мога. Не мога. И така, казвам и те, ако има... Добре, прощавай, два последния си. Два... Ела поклички, вземете моето иго и бреме. Това част от кръста ли е, който трябва да носи личния кръст пред глава, кръста си, или е... Еми това е кръста, да си кротък и смирен. Каквото и да става, ти да си смиряваш. Теха ли? Исус и апостолите смирени. Когато го разпъваха, той каза, Отче, прости им, защото не знаеш какво правиш. Не се разгневи и каза, не имаш право да ме разпъваш. Когато убиваха дякон Стефан, Господи, не им зачитай този грах. Не им зачитай този грах, че ме разпъват. И това е смирението. А не да си търсим правата ние. Немате право да ме хулите. Немате право да говорите против мен. Немате право. Имат право. Имат право, имат свободна воля да ме хулят еония ден. Събутена. О, във Фейсбук какво пишат против тебе? Имат право. Напиши кой какво си иска. Напишат. Имат свободна воля да пишат. Един ден ще ги пита Господ. Ти видя ли? Не съм. А защо го пишеш? Еми, защото ми беше яд на него. Яд те, но аз го повтарям това нещо. Това е моя стринка. Чуйте го и внимайте с езиците. Печо, нема кому да си кажа, може да дойде в дома да поговорим. Стринко, не мога сега, защото ето тук беше 9-8.
септември. Баща ми вика, взимай колата и ми докарай дини. Аз отидах там, наредил съм на децимала дините. И ти, аре бе, махай ги тия дини от тук, бе. И аз бързам да ги натоваря, тя в това време. Викам, утре 9 септември. Ще дойда у вас и ще говорим цел ден. И говорим за вяра. Нейният брат е свещеник, православец. Аз знам, че тя вяра и говорим за Бог. Обаче сутринта баща ми каза, прегай, ще ходим в София на погребение. Какво погребение? Тая нощ стринка ти е починал. Тая нощ е ясна, другия ден ми можа да говоря с нея. Затова трябва оставим и дини, и коли, и къщи, и всичко, някой като ти вика, отива и говори. И на другата нощ аз сънувам сън, че Тринка ми изправя пред съда, 24 старци са се наредили с едни толкова големи папки, на които пише толкова ми дело, дело, живота. И съдята я пита, какво знаеш от Библията? Пета глава от Матея на Исус и започва да цитира. Блажени нищите духом, блажени кротки, блажени горените заради правата, блажени и така нататък. И той я слуша. И цитира тя това време и той накрая каза, добре, достатъчно. Тя кажи какво зло си направил. И тя каза, разпространих една лъжа, че една жена изневерява на мъжа си. Ти знаеш ли, че тази жена изневерява на мъжа си? Не, не знае. Даже знаех, че не изневерява. А ти защо разпространи тази лъжа? Ами нарочно. И тогава съдята се обърна към съдебните заседатели. Нали, някой казва, че 12-те са 12-те пророци, а пък 12-те апостоли. Чухте ли я? Като казаха, чухте ли, дрехте и паднаха, тя стана едно толково дете. Нали, люде. Изхвърлете я. Изхвърлете я за една клевета по адрес на една жена, че изневрява на мен. Разбирате ли какво става в небесните места? Една клевета каза ми, моя директор ми извика и каза, ти си болен от шизофрения. И след една година дъщеря му се разболява от шизофрения и съм убил. Защо каза, че съм болен от шизофрения? Защото каза, че има Бог. Защото казвам, аз знам, че има Бог. Вие може да верите, може да, но аз знам, че има Бог. Това е. Ти си болен, ти си бред. Нема, не внимавайте с езиците, защото 23-та глава, същата тая 23-та глава, за която става, т.е. 23-ти стук в 5-та глава, 23-ти стих пише, ако некой каже без причина на брат си безумен, къде отива? Генотович. Той е ненормален, той е откачен, той не знам. Е така си бръщолеми ми и не знаме какво говори. А Исус каза, за всяка празна дума ще отговаря в своето съдния. За всяка празна. Освен това не разнасите тия думи, които са по телевизията и специално на памет се отнасят. Не ги разнасяйте, защото един говори едно, другия друго и говориме лъжи. И те се надлъгват там и ние пащаме една лъжа и почваме да пръскаме из народа. И пръскаме из народа. Знаеш ли еди кой си каза? А па оля па каза еди какво? А ако не е верно? Ако това е лъжа? Ако е лъжа? Нали говорихме за това оля ден? Защо загинаха 13 души в Аспарухово? Нали, пише в интернет. Защо загинаха? И комисията казва, това е природен феномен. Природен феномен е предизвикал наводнението и са загинали и край. И виновен е природният феномен. Нали, природният феномен е виновен и край.
И всичко се замазва, покрива се, ама Бог не види ли? Бог не види ли? Той знае ли, че не е природния феномен, а е нещо друго. А е нещо друго. И ние вярваме, природния феномен и край. Сега... Те викат, природата ни се сърди. Аз се викам, природата не ни се сърди, а Бог ни се сърди. Когато има некоя бесед... Е, така е, обаче те... Вижте сега, има предложение сега да видим това мирен договор за 10 минути, но моето мнение. Ето, обвиняване и осъждане на невинни и оправдаване на виновни чрез дадената ни власт. И ние казваме да. Еми, ако не сме го правили, лъжи. Тоя мирен договор е даден индивидуално за всеки човек. Той да си ги забележи кой е вършил. Защото не можем да кажем, че има и други. Дали. Кули подиграхте с Святия Дух. Еми, некои не са подигравали, не са кули. И ние казваме да. Дали. Както го правим и това при някои болести. Нали? Чета му това мирен договор. И той казва, тук да, искаме има. Петре, да. Ако ние не сме го правили, но сме приятели с някой, който го е правил, това означава ли, че ние сме съучастни с неговия грех? Да, може да сме приятели и да сме го изобличили да не го прави. Добре. А може да сме приятели и да го одобрявам. А, ето е. Еми, става се участник. Става се участник на оне, който върши това. Абе, не се притеснай, нема блудство, прелюбодеяние и разни форми на сексуален разврат. И цялата църква казва да. Ама има хора, които не са блудни. Аз познавам момичета, които са десни, не са блудни. И тя не може да каже да. Разбирате ли, че не става така? Кажи. Основателно е това. Въпросът е, че може човек, действено момиче, може по друг начин да е блуствала и може в мислите си или по някакъв такъв. Даже може да не е съвсем наясно нещо, което е вършила. Да, и да и пред Бога да е подобно на това. Вече не е толкова страшно, ако човек си мисли, че сега, моето мнение, че е по-грешен, отколкото е. Моето мнение, че по този начин ние искаме да се скрием. По един хитър начин да кажем и ние си изповядаме. Ама не се. Разбрахте ли? Защо? Защото аз като и за това да се изповядам пред някой старец, какво трябва да кажа? Прави ли това? Прави ли? И какво става с мене? Какво иска Господ от нас? Да понесеш срам. Това иска, а не да се маскираш. Давай сега. Виж, във Божия църква, брати и сестри, когато съм се грешила, простете ми. Цялата църква прощаваме. Ама прощаваме, има не я прощем. Ама не на църквата е дадено власт да прощава. Кога? Когато каже като тази, как беше ми, Антонета, изневих на мъжа си. И ние казвам, църквата ти прощава, тогава я простена, когато го изповяда. А не тя го крие, прощавайте ми, не е да става. Нема много хора, ще измамат си глъза. Защото Бог иска да се засрамим за делата си. Какви сме ги дробили, ви сме ги вършили. А ние си правим една основна изповед. Господи, изповядам, когато се греших, молитва, нали? Прости ми. За отсичане от наследствени, отсичане от проклятия и така нататък. Но ако искате да бъдете съвършено освободени, очистени, почвате едно по едно. Отивате брат Христо при брат Панчо и казва, е това го прави, това съм го правил. Панчо ще каже, аз съм го правил. Но аз знам един случай, нали не искам да кажа нищо лошо за този свещеник. При един свещеник отива една блудница и се изповядат.
и казват: пуша и се напива. Свещеник казва: аз пуша, аз съм. Ами аз имам връзка с един такъв семейен мъж, той казал: аз имам връзка с семейния. Ама аз забременях от него и родих, и абортирах. И той каза: ами и тя забременя от мен и абортира. И продължава там. И тя каза: ама аз съм ходил на врачка, гледачка, на екстрас, и аз съм ходил. И продължават, нали, на там. Имам книгите на Хари Потър, на Дън Браун, и аз ги имам. Ето аз ви казвам, един човек ми тук в Орландо, и свещеника казва: занимавам се с магиотика. Понеже Димчо знае, неговата дъщеря го е водила от тях. И тя му показва една стая с атрибути, с такива крилца от трилер, с змийски кори, с знамки си бокуци, и той човек прави магия. И понеже Димчо знае, седа на маска до него, сладкарите ви, ти занимава с магиотика. Верно. Не отрече, верно. И аз му цитирам 18 глава от 10 стих. Да не се намира такъв, такъв, защото са гнусни. Не го цитираш точно. И към цитирам, не цитирам, пише: не се занимавайте с магиосничество, защото магиосниците са гнусни пред лицето. Така е, но ние свещеници трябва да занимаваме с магиосничество и да знаем как се правят, да знаем и как да ги разтурам. Как ще ги разтурят, и да знаят. И по-натам, какво става с този свещеник и с тая жена? Тая жена се покая, изповяда всичките си грехове, какво е вършил, какво ги е дробил. Взема един мирен договор и покая се по този мирен договор. Промени живота си. Промени живота си, престана да пие, да пуши, да блудства, да преводейства, изфърли всички книги от дома си. И Бог ги изцели, тя беше болна от рак. Свещеника не се покая, той си продължи. Продължи си, пуши, да си пива. И един ден имах един приятел, такъв ревизор в Светия Синод. Приятел, защото живееше в нашия вход. Аз съм на 5-ти, той е 6-ти етаж. И един ден аз седех на пейката, на Велигден. И той седна до мен и казва: Христос възкресе. Викам: наистина възкресе. Само ти ли си? Какво каза Исус там на тия двамата, да е малко? Само ти ли си странник? В България да не знаеш днес какво е станал. И аз се сетих, нали? Не съм странник, знам какво е станал. И си се възкърза. А ти християнин ли си? Християнин си. Аз съм тук. И аз съм ревизор в Светия Синод. Работа като ревизор. Павел Йотов се казва. Почина, Бог да го. Отиваме, вика, при един твой приятел свещеник, да го направим ревизия. Обаче не мога да го намерим в цялото село. Тук на свещеника, там свещеника, няма го. Отивам да го търся в църквата, църквата заключена отвътре. Църквата заключена отвътре. Извикахме там специалисти, ключари, отворихме църквата, влезнах и го намерих. Пиян, залян, заспал в алтара на църква. Той свещеник се разболял от рак на стомаха и си излезе. Разбирате ли какво ви говори? Има ли пред Бога, той е по-голям, като свещеник, помазан елей върху главата му. Но ако не върви в това Евангелие и върви как се иска, нали казвал съм и за този свещеник, дето е бил цар в миналия си живот. Христос се казваше в Отонето. Брат Петре, дай си ръката на Отец Христос да ти каже Бог какво Бог мисли за тебе. И аз ти давам. Дух му разкрива. Но се моля, Господи, ако духа, който е в този свещеник, не е святен, а е друг, да мълчи и нищо да не може да каже. И стоиме така и си държиме ръцете.
И мълчание, хората слушат. И жена ми. Айде бе, Христо, какво стана? Не мога да кажа за Петър Велев нищо. Защо? Защото той се е помолил. Защото той се е помолил. Духа в него знае, че съм се помолил. Но Господ му е казал, млъг, мълчи. И той е свещеник. Цяла София се извърви в Ботонец да ходят, да и какво Бог ще им каже за тях. А това е фалшив дух. Така че не гледайте на името. Почитай свещеника. Като свещеник той облича патриархия и става Божи служител. Обаче по делата им не постъпите. Ако вършите такива, да изпитвайте духовете. Изпитай. Дошъл някой от Америка голем, такъв страшно голем евангелизатор. Изпитвай го, Господи, това твой служител. Или не? Да го слушаме или да ми не го слушаме. И той идва и казва, няма Отец, няма Святи Дух, има само Only Jesus. И нема да го слушам, това ми се излиза. Граси Яначко прави в тая зала университета евангелизация. Кани една жена, излиза на вода по шорт. Ех така, по плечите излиза и почва да пуха. И бех отиши цялата църква. Аз станах и айде, народе, тръгвайте. И той кръсти, стойте, стойте! Тя си е сега от самолета, нали, и е изчезнал багажа. И затова е така по шорт. Жената. А жена ти нема ли една рокла да й даде? Нема ли това самовиче? По шорт е защо. И така, той се настрои срещу мене, почна да говори против мене. И после баща му дойде, моля ти се, моли се за него, защото е кликнал там в стаята в един ъгъл и гледа в една точка. Вика и това е пастира на Васан. И за малко царение чрез вяра. Тая книга аз съм си я закачил на туалетната на пирома. Горете, късайте и пърнете. Дойдоха две сестри и се лаха там. На първен брат Петре, а ви изгорихме ти книги, сега нямаме мир. Нещо ни мъчи. Защо ги изгорихте ве сестри? Ми и Краси каза да ги горим. Ма Краси мога да ви кажа и да се фърлите под влака сега. Защо не разсъждавате? Защо не разсъждавате? И така Бог да го помилва, да се смири над него и той има душа за спасение. Обаче внимавайте, гледайте какво... Това са антихристи, идват тук да развратат християните Боги. Ето е тая Валентина сега. Унищожили се и живота ти е престъпници. Давай, давай, ще ти се върне стократно, ще ти се върне хилядократно. Давай тук, давай, ние да ходим на около светско пътешествие. Давай, и тя си е давала, давала, давала и сега не си е плащал. Тока не си е плащал, парното не си е плащал от телефона. Парализира се, нема за храна, нема, нема един лев. Е, къде са тия пастири и проповедници, дето и обещаваха финансов просперитет? Обрака е и честно. Но това внимавайте. Пирамиди, пирамиди и пратили братовчети в Израел да проповядва същото финансов просперитет и вика ми, какво стана, панаха ли се еврейте да бъде? А, вика, вкараха го в затвора. Вика, братовчети е в затвора в Израел. Ето ви финансовия просперитет. Сега разбирам защо Господ казва, че лъжи пророци са вълци грабители. Аз се чудих защо, защото те по този начин... Еми ето, ограбили се е тази жена, нема... С сила, с сила от няма по милост. По милост. Защо се ми е повярвал? Защото си раздала всичко и сега продължава да си вярва. Тя е писала, аз ви ги четох някакви мантри. Те са диктували в една. Сега давам тия средства да бъдат употребени където е необходимо.
и очаквам, или не я очаквам, и заповядвам да ми се върнат хилядократно и милионократно. Заповядвам. И тя дава и се заповяда, и дава, и дава, и остава без една стотинка, и така, и дава и умира вече. На кого да. Заповядва? А къде са тия учители? Къде ще се събудат? Ама направили цели блокове. Некой направил към гарата един от тия учители, другия направил хотел в Младост, само че се води на жена му. Третия е отишъл на около светско пътуване с парите на тия измамени излъги. Това ново поколение ли? Моля? Ново поколение ли е това? Не, тя е ново поколение и тия и Георги Бакалов и още между тях е и нашия брат Станислав. И той го проповядва тази лъжа. И той чака да му се върне хилядократно. Ще му се върне. Така ме са такива, пише Божи пророк, че е погибелта на древно. Къде беше точно? Кой? За лъжи пророците пише, че погибелта за тях не е древно. Знаете, някъде скоро почетаме. Огледайте се, вижте по плодовете и ще ги познаете. Ама и тогава, като влизате, става дума за ново поколение. Иван Зарев, пастир Зарев отива в ново поколение. Казаха ми, от ново поколение. Вика Зарев дойде, вика в ново поколение, слуша, слуша. И Павел му дава думата, между нас е брат. Аз сте Иван Зарев, дата на Синцата, Исус и Зарев казал. Ама това църква ли? Ами църква е, правда. Не е църква, бе, това е лудница. Това е лудница. Вълнеете като луди. Не може така ли се стои пред Бог? Да се кълчите и да се покажа колко сте. Сексапил. Това е положението. Но и там се спасяват хора. Ето някои са повярвали там. Много поколение. След това са се упобли, свистели са се. Но много от тех идваха при нас да се молим и не имаме целение. Те си блудството го читат, че не е грях, че е разнообразие, любовта и така нататък. И затова тия вълци, облечени в общи кожи, да не ги открива Господ. Да не ги открива и да не върви по кълъп. Сега тази жена ни не може да остави, тя загива там. Помагаме им, помагаме и тя така е научена. Че Бог ме е пратил от мене, специално се грижи за нея и ми се обажда по телефона. Но те, Бог ти е заповядал да се грижи за мене, за моите царе и за мое тука да се грижиш като за твоя сестра. Викам, не ми е заповядал. Бог не ми е, аз не съм чул от Бога заповед, грижи се за Валентина. И се кара, налага ми се. Трябва да дойдеш, няма да дойде. Ще дойда, когато мога. Така са свикнали. Има духове в тия хора. Ами обладани са, тук Панчо. Не. Командват тях. И нас. Антони обиде, че тук залепили са някаква медуза, се е залепила за нея и е изсмуква. Медуза, някакъв демон. Добре, стига толкова. Сега, брат Христо и брат Димитре, така читам аз, нали, за мене се отнася. Ако го четеме тук и казваме да, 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 ще бъде формално приемане на Мирния Добър. А аз чух от небето глас. Който го приеме формално, няма да бъде цел. Разбирате ли ми какво става? А който от сърце, кражба на пари, блага, материални ценности, земеделски земи, чужда слава, злоупотреба с държавни и лични средства за престъпни дейности, от краднотото, ако е възможно да се върне. И ти казваш, да. И кой е това? Да, нищо. Кражба на пари. Ето, аз за себе си казвам. Когато бех дете,
Имаше един байча Ацово, викав долу към Арци, помниш ли го байча Ацово, викав там към... Той единствения имаше кънки. И аз исках да имам кънки. А Вуйчо ми беше кръчмар. И аз се въртех около Вуйчо ми и гледах чекмежето, дека на това на... Как се казва? Тездяпа. Къде крие ключа? И то отиде на ривата, аз се махнах там, се мах ключа и извадех една клетарка, имаш такива бонове. Отивам при Иван и викам, абе колко, за колко ще ми продадеш кънките? И той вика ми за 1000 лева. Викам, ети 1000, дай кънки. И аз вземах кънките. Аз съм бил глупав, малък и се мъча вече да карам кънки там, обаче вече там е... Взимате ли? А откъде имаш тия кънките? Да ми подари ми ги байчаци, подари ми. Отиват те при байчаци. Абе, що си го подарил кънчи на нашия пекар? Ама не, той си ги купи. Ма кай ги купи, бе? Ми даде ми 1000 лева. Абе, ти откъде взема 1000 лева? Ел, чек ми, защо на Мунчо. Връщай парите обратно кънчите. Аз, когато се покаях, първата ми мисъл беше за тази кража. А сега да и заминаваме натам. И там ще продължиме по-натам. Къде сме откраднали други неща? Къде сме излъгали? За някакви други материални ценности. Ето пък тук земеделски земи ще се избият за тия земеделски земи, братя и сестри. И заграбил нивите на баща си и не дава на брат си нищо. Его нашия Сашо от Горно Рахо, баща, брат му е замал, не видите ли да? Оремира, Ценка и брат Янко не си говорят, заради една стая. Баща му е казал тая стая на Сашо, защото Сашо е замал него, Александър си казва. Тя не признава никакъв баща ми, никакъв. Стаята ще е делим на две. Ще преграждат стаята на две. Едната за Боремира, едната за Бойчо. И се карат, и са много духовни, и не мога да си представиш колко са духовни. Еми, какво е това? Какво е това? И не само това, да не говорим материални ценности, чужда слава даже. Злоупотреба с държавни, лични средства. Какво е сега? Това злоупотреба. Цяла България е затънала е тук в този осми параграф. Затънала е с престъпни дейности. Да, от крамното до да се върне. Кой го е върнал? Кой от вас е върнал нещо от крамното? Да си дигне ръката. Брат Христо си е върнал. Върнах от крамното, откраднах едни ключове от склада на... складажията в РВД. И като повярвах, чакал съм го с човек да му ги върнах. И той се фана за главата, като му ги върнах. Вика, бе, и други работи крадохме. Вика, много ме е срам. Еми, има причина, вика, да те е срам. Той го каза, това спаде джето. Но аз от друго дигна ръка. Еми, има една точка. Има една точка, казва така. Приемане на закони срещу антинародни закони. Нещо от Орот пише, ме не помня коя точка беше. И аз питам така, брат Петре. Приехте такъв антинароден закон, даване право на монополите да ограбват сиромаси. Да. Идва друго правителство. Този закон си стои, тия са правят на ударение, ето видят. Не го обменят. Те стават ли са участници тогава в тия, които са приели този антинароден закон? Ако си гласувал за тях, вътре си. Не аз, не аз. Друго правителство. Не съм гласувал, аз не съм гласувал не знам колко години. Мисълта ми е друга. Хора там се подписам ги драскам. Ако е гледа Господ да ми го прости това мен. Мисълта ми е друга. Правителството на господин Станишев. Той е власт от Бога, аз го уважавам, но не споделям неговите идеи. Приема такъв антинароден, то цара го прие. Цара прие такъв антинароден закон, да се ограбват сиромасите за тия тръбите. Това ми е болната работа, не знам. И след царя идва друго правителство, което казва, че ще е така, лъжат, нали, там те попадат, но те не отменят този закон. Новото правителство, там ти, които отговарят за тия закони, стават ли са участници в греховете на предното правителство? Ами стават. А, така, това е. Благодаря.
има християни, които участваха в тия правителства и се правяха неударени. И аз се моля за те, Господ, да им поли покаяние, защото те станаха с участие в грабителите. И още нещо. Брат Петре, извинявам се много. Ето това е брат, че е тук, дошъл чак от Козлодуй. Има неудобно. Можеш ли после специално да положиш ръка на кръста му, че има проблем? Ама се молиме, бе. Ама специално за него. Без да го питам. Му е неудобно такъв, а пък аз чувствам, че ме кръста ме боле, знам какво нещо да боли кръст. Неплащане данъци, консумативи и задължения към държавата, в която живеем или временно пребиваваме. Плащате ли си данъци? Стрема се да ги плаща. Стрема се да ги плаща, брат. Стреми да ги плаща. Ами не може, хората едните плащат, другите не плащат. И сега всички ще кажем да. Не е редно. Не е редно. Трябва едно по едно. Ето, прелюбодейство и заболяване с спина. Дойде една жена дома и плаче от стара земя. Плаче, ребе, плаче. Кухнята ние се събирахме понеделник у нас. Какво бе, сестро, ви кажи, и сълзи, рони, плаче. Еми, не ми е удобно, срам е, но няма какво да те е срам. Кажи сега за какво си дошла. За какво си дошла, защо ме викаш кухнята и втори вечер. Един път през живота си изневрих на мъжа си и се оказа, че той е човек бил болен от спин и аз се заразих от спин и зарих на жена от спин и родих дете болно от спин. Един път, сега може ли вие правили сте ли тоя грах? Ми не сте, ми не мога да кажем, заразих хора с спин. Той, който го е направил, той да си изповяда, е като тая жена, нали, аз вярвам, че Бог е простил, защото плака за греха си, плака и Бог е простил греха. Но не може да говорим и за останалите, че се го прави. Господ казва, че прелюбодейство даже в ума може да бъде. Мислите? Еми, в ума му, ако някой е имал намерение да рази някой с спин, тогава да. И затова мисля, че ще бъде формално. Може ли един въпрос? Да. Понеже днес стана дума, но и друг път съм споменавал така, че ако мразим нещо, да мразим греха и зека да ме питат, ама какво значи да мразим греха? И както и да е, аз се опитах така нещичко да кажа, но ако имаш желание в тая посока да кажеш нещо, защото е хубаво хората да знаят, пък и в това време, както чуваме, и много страдания има, и обаче и много злина има, и много хора има за окаяване. И ние, ако съжаляваме и ако ги укайваме тия хора и както се споменава да се молим за тях, може би няма да направим зло от това. А ви сега, ние сме говорили по този въпрос за тия хора, които можем да се молим и не можем да се молим. Не можем да се молим за хора, които знаем, че са сатанисти. Да. Защото отиваме на чужда територия. В събота майче дойде някаква сестра и каза, че се моли за някакви хора и се е натоварил. Еми ще се натовари. Тя отива на чужда територия. Трябва да имаш власт, с власт да отидеш. И ако тия хора желаят да се молиш, ето аз съм ви казал, Шабдар Драгойчев иска да се молим и на Бахай. Аз не мога да се молим на Бахай. Ставам идол поклоник. Друг един младеж да се молим на Димитър Благоев. Нема да се молим. Да се молим и на другаря Лени. Нема да се молим. Няма. Той да си се моли. Отиваш на чужда територия. И тогава ще изведеш шамари. Но тук се връзват хората от думите на апостол Павел, молете се за всички човеци.
за всички човеци можем да се молим и Господи, докара ги тия до покаяние и толкова. Толкова не може да се молиш. Отивам при Петър Младенов, пастира на църквата в Церово и му каза, има евангелизация, тук са дошли едни хора, могат и царе на боли, той беше много болен. Гърбна жаба, не знам какви жаби. Искате ли тия хора да дойдат до вас да се помолят за вас? Не! Аз съм атеист. Като отидеш и се молиш за него, ще изядеш шамар. Това е брат. Когато един човек ти казва, не се моли за мен, аз съм и ти се молиш за него, ама тук пише да се покоряваме на власти. По тая логика всички предатели се оправдават и казват, че трябва да се покоряваме на върховните власти. И върховните власти искат всички ние да станем предатели. Това е желанието на върховните власти. В завод 6 септември имаше човек на държавна сигурност, казваше се Стоянов. И той ме вика и иска да ме прави информатор там. И казва, всяка вечер, поне ще и сам да не ходиш, нали, да готвиш, да търсиш какво да едеш, в хотел Москва имаме наши хора, ще предупредиме всяка вечер каквото ти седе, каквото ти си пие, седиш там, хапваш, но искам от мене да ми докладваш, ако някой от този завод човек идва в този ресторан и редовно посещава и разполага и пие и яде, да ми докладваш да видим откъде си имал толкова пари. И аз му казвам, Стоянов, аз съм въздържател, аз не пия. И ще бъде подозрително да седа 2 часа там на една лимонада. Вярно, не става. А тогава си издем една карта, да ходиш, вика, по стадионите, по мачове. И да ми докладваш хора от 6 септември, които по мачи ми се викат долу ЦСКА, Чорбари и така нататък. Който е преди ЦСКА и Чорбари, тук да ми докладат. А викам, аз по мачове не хода. Въобще не ми интересува с мачи, аз съм си дали. И тогава му викам, Янов, защо ти не употребиш за тази дейност партийци? Тук завода е пълно с партийци. И той каза, я доста се разуваха, партийци, той, комунистите, всички до един. Всички комунисти, 900 000 членове на партията са задължени да не информират. Обаче народа им нема доверие. Като дойде някой комунист и там говорят една група работници и се приближи, аз го правя, иди да видим какво говорят тия. И той като отиде, той казва, абе бега бе, Левски не е никакъв отбора. Бега от тия ЦСКА и сменяват вика темата. А на тебе ти имат доверие. 900 000 информатори. Аз съм сигурен, че някои комунисти не са били. Но сега се оплазават информаторите и казват, ние изпълняваме Божието Слово. Покорявайте се на върховните власти. Покорявайте се, бе. Идва друг, Петков се казваш, пак от държавата. Другар Велев, искам всеки четвъртък тук, в стаята на профкомитета, от толкова и толкова часа, от 1 часа, идваш тук, искам от тебе да ми казваш, кой работник говори и се подиграва с партията, с другаря Живков и той и Цони. Вика, ви сега, дай да се разбереме с тебе, да не ми губиш вървещо и ти да не се губиш вървещо. От мен доносник не става, чуваш? Ти трябва да се покоряваш на власти. Нема да се покорявам на такива власти, които искат да направят от мен предател. Какво? Некой иска да ми забие нож в гърба, ти виждаш и нема ли да ми кажа? Виж какво, Петков. Ножовете и пищовете се уважат, работниците долу нямат ни пищовени. Аз се обзалагам, че никакъв работник няма да дигне срещу теб ръка. Твоите братя ще дигнат срещу теб. Добре, защо не искаш?
Ами, защото викам, партията е лопата му тика. Какво ще да кажа? Еми, днес говори едно, утре говори друго. Е, кажи един случай да. Ами, викам, много случаи ще ти кажа, маля, един, понеже искаш ще ти кажа. Тая партия осъди Трайчо Костов на смърт и го обеси. И после кръщавате тец Трайчо Костов, правите му паметници и е голем и велик. Улици, улици. Моля? Улици кръщават. Да. И ето го. Бесите го и после го издигате волно. И той. Марш от тук, отиде си гледа роба. И аз тръгвам това. Чакай, чакай. Какво? Аз твоята бригада знам, че някой е говорил против другаря Лени. Дойдоха и ми казаха бригадата на Петър Велев говорят против Лени. Викам, виж какво, ще ти кажа истина. Некой си е купил една книжка. Другаря Лени, приятел и човек, така се казва за главя. И другаря Лени, викам, с двама там негови служители, касиера, и главният чиновник му си увеличили заплатата от 600 на 800 рубли. Аз съм запомнил. А Лени вземал па, как се казва там, дето им плащат ведомостта. Задраскал, дал 600, вземал си 600, наказал касиера, наказал и главният чиновник. Кой от вас комунистите е последвал примера на Лени? Работниците питат. Той чака бе, тогава времето е било друго бе. Тогава е трябвало да се правят икономии. А сега знаеш ли, че нема кандидати, вика за директори. Така ли, нема кандидати за директори. Даваме и 500 лева и пак не иска да стават директори. Това са говорили против другаря бе. Обаче по-късно, по-късно след тази история, един зановис имахме бригадата Иван Лопанов. Бог да му прости. Събрание, рождения ден, другаря Лени 24 април, ако не се лъжа, и изнесоха доклад на рода. Партийният си казва, така дорада, така дорада, така, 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 голем доклад. Има ли въпроси? Иван Лопанов има. Другава партия се казал, много ме интересува. След като е толкова велик другара Ленин, той ходил ли е на туалетна? Какво? На другия ден го уволниха дисциплинарно. А главният инженер му беше ученик на Лопал. Защо? Ходил ли е другара Ленин на туалетна? Ходил ли, разбира? Какво? Да искат да го изкарат Бог, не е Бог. И така, това са различни случаи и сега. Какво трябваше да направя, брат Христо? Ми трябваше да си съгласа, да се покоря на върховните власти и да кажа ми да, добре, дай ми карта, си хапам, си пивам всека вечер в ресторант Москва и ще ти казвам. Той идва да иде, он идва да пие, откъде има тия пари, ми ще се борим против корупцията. Значи помагаме на властите. Това е моя работа. Може ли ние, представите, да занимаваме с дом? Еми, ако го правим, ще трябва да си плащаме. После ще си плащаме. Това е положението. Затова, че ами покорявайте се на върховните. Как да се покорявам? Да не минавам на червено. Нали? Да спазвам правилник. Да си плащам данъците. Нали? Сега, няма да сгрешите, ако вие знаете, не знаете, т.е. за някой кандидат за президент или министър-председател, президент, няма значение. И знаете, че този човек е фалшив и лъжен. И вие гласувате за него, тогава ще сгрешите. Но ако не знаете и го повярвате, нали, тъй това съм решил. По този начин. Примерно. Идва негово величество и казва, 800 дни и България се оправя. И аз сънувам сън, че негово величество кара един тир, отвънка нарисувани банани, портокали,
телета, овци, кози, цялото го кичам. Обаче някаква сила ме дига такава въздухо и аз вървам заедно с тире и гледам вътре само празни щайки. Празни щайки, аз го казах от Амон. И сега, аз знам и вие знаете, и като гласувате за него, е, какво правите? Какво правите? И после роптаете. Същите се гласували и роптаете. Или нещо друго. Другара, не другара, днешният министър-председател, казвам го, кандидат за президент или там за министър-председател. И с него седим точно пред общината, има една градинка там, гроба на Иван Вазов ли беше. И седим на една маса един срещу друг. И тела на Римоци, една такава паржола, с нали, там, картофки, с домати, с такива краставички. И седим един срещу. И на него му дава една пиле и на мене. Той е срещу мен. Той става, натиска моята пържола с вилицата, реже я на половината, взима си половината за него, стои се в неговата чиник и вика, за тебе толкова ти стига. Пред Бога го говори, това съм го видял, това е истина. На тебе ти стига половина. Между другото, той е прав. На мен ми стига, сега ям много малко и се оказва човек, кога да живее много малко. Ако ми кажа какво ям, не се очиди. Вечер изяждам една печена ябълка. Сутрин изяждам една филийка хлеб, малко маргарин и един лук, печен. Опече го на, там на това и го сложам. И съм сит. Ни паржоле, ни кюфтета, ни... Тук едни сестри, формират други, носят ми кюфтета, паржоли. Ама не ми ги носи, ние ще ме отровите, бе, хора. Ще ме отровите. И се оказа човек, който е с много маничко държа и се чувствам по-добре. Чувствам се много по-добре. Затова намалете храната, удържете половината, дайте да, да управничите по половината жола, вие яжте по половината и ще бъдете добре. Но, казвам ви от опит, моля се за тия хора, никаква благодаря. Моля се за никаква благодаря. Моля се за сиромасите, за болни. Дойде радост, дойде благодат и аз се чувствам здрав и царен. А там си губиш време. Там значи... А трябва да се покоряваме се. Ако дойдат да ме арестуват, аз няма да стрелям по тях. Но вижте, Господ ни откри. Християнски дом, в който има оръжие, няма да бъде изцелен. Вече пето семейство, отиваме да се болим, пистолет. И видехте ли какво стана доктора с този пистолет? Видехте ли? Затова Господ каза, сега дявола ще използва тия оръжие. А официално го казаха, официално властите казаха, че на 10 ноември са раздадени 900 000 единици огнестрелно оръжие на другарите. 900 000 огнестрелно оръжие. Тие хора са под проклятие. И като се разболеят, моли се колко иска за тях. Моли се, ама няма да стане. И ние пето семейство посещаваме, където са болни от рак, имаш ли пистолет, има. Откъде ти е пистолетът? Прадядо ми е бил партизан и му останал от него. За какво ти е това пистолет? Еми, то не е семейна реликва. За какво ти е тази семейна реликва? Какво да го прави? Отивай ми, аз довирам го фърли там. Добре, отивам, Бог го изцели. Бог го изцеля. Пето семейство се молим и Господ казва, нема да ги изцеля вкъща, има самолет, пистолет. От дупница идва една сестра. Нема да те изцели Господ. Господ ми показва, твоя дом има пистолет. Не е верно. Ма не знам, бе, сестро. Нема да се моля за тебе. До тук сме. Поважа се след един. Брат Свете, намерих пистолет. Къде бе? Мазето, вика, между градите, гресиран, там изкрит. Какво направи? Хвърли го в ръката и оздравях. Хвърли го в ръката и оздравях. Чувайте ми, християни, ако той е доктор Димитров ли, какъв е, нямаше пистолет, нямаше да отиде сега в затвора.
Немаше да... Целият народ се надига и вика, той е прав, трябва да го убие. Всички, които викат, че той е прав и трябвало да го убие, стават се участници. Не трябва да го убие. Ще стреля в краката му, ще го нарани, а не да на месо. Девет куршума изстрелял. Не може. Отговара си. Аз нито го обвинявам, нито пък ще го оправдавам. Но Бог казва, не убивай край. Който убие край, седем пъти ще му се... Седемкратно ще му се отмъсти. А Каин къв беше? Ми уби брат. Добре, ще се молиме за Димитра и Арцин. Може ли да питаме? Този, който, примерно, полицай, моят син, като има такъв пистолет, той сигурно не може да дойде изцеление в другия човек, който живее в толкова. Така ли? Какво? Сина и има пистолет. Ема той е полицай. Еми ще има, разбира се. Не става просто за полицай. Да. Християни, който нема право да държи пистолет, държи пистолет от къща. Да, какво е... прави? И нарушава законите. Да, ама баща му има те. Еми сядо, еми има, ама ще го върнеш. Ще го върнеш. Значи за него не се обласи. Ние, нема какво да криеме. Сега на Васко баща му има пистолет. Васко е болен. И Господ открива, че докато не върне пистолета, Васил няма се оправи. Той се подобри много, ама това не е моя рог, той е на баща ми. Баща му е, ние сме набори сме, 83 годишни, за какво ти е пистолет? За какво му е на отбор? Ще раздава справедливост пистолет. Да, ще раздава справедливост. Казвам го да чуете и вижте какво става. Защото вижте в Америка какво. От тия пистолети, в тия огнестрелни оръжия, някои имат и автомати. А за сина ти, а за баща ти, или ако е полицай или е военен, той си има право на законно право да носи тия пистолет. Но баща ти си отишъл, умрял е. Ти нямаш това право. Не го държ. Не го държ къща си, връщай го веднага. И ти трябва, защото дявола е той, който така ще завърти нещата, че ще те накара да го употребиш, ще те вкара в затвор. Така ще завърти нещата, ако имаш къща си в огнестрелно оръжие. Някои хора на село ги ме питат ти от Доцовите, има полицай там. Абе, Войчо, ти вика, имаше резана пушка, беше я донесъл от фронта. Аз не съм виждал, че има. Ами викам, не знам, може и да има. Ама ти дома ли е, при тебе ли е пушката? Викам, абе, не знам, бе, не мога да ви кажа. Бе. А ти лъжиш, вика и тази пушка може да гръмнеш някой крадец там. Еми викам, нека знаят крадците, че има дома резана пушка. Нема никаква резана пушка. Той я е предал. Нема такова нещо, но полицията мисли, че има. Добре, други нужди, освен да се молим и за управници. Бог да ги докосне и благослови. Само се покаяне, това е техната единствена надежда. Покаяне. Кажи, сестра. Аз съм ноги в краката. За твоите краки? Да. За Радостинка, за тебе и за другите, за щитовидната жлеза. Добре ли? Кажи. Молим за Симона, едно отличие. За Симона да се молим. За Симона, милост Господи. За Димитър или за теб? Аз искам да ви помоля, брат Петре, чух ми Димитър в Чужбина, заминава за чужбина с Надя, едни родители Димитър и Атанаска се казват, ако може да се помолим и за тях, и за целият самолет, и за екипаж на самолета, да пристигнеш от Ами. Страси, да се върнем, че ви здраве. Добре, ще молим. Ела по-напред, че не чувам. За Тонио. Трябва да се помолим и да кажа, че в четвъртък е катастрофирал тук на Орлов мост, но слава на Бога, нищо му няма, Бог го е запазил. Аз през целия ден бях в църквата, православната. И слава Богу, нищо му няма, само колата е. В колата е удара. Да. Еми, това са някои неща да се стресне, да се опомни, Господ знае. Да, Бог да го освободи. Добре, продължаваме да се молиме. Антоанет, замина ли си? Да.
тука. А, тук е. Да, седмица ще да. А, добре. Имам проблеми с коляно, с стави, просто... За тебе? Стави, кости. Абе, една жена ми каза един лек, ние се молим за тебе, да има за костите и ставите. Кестени се нарезват на парченца в едно шише с спирт. Аптеката стоят 40 дни и след това се мазиш по ставите. И тя ми казва, жената вика. Аз съм го правил, имам от него още. А, правил се, го знае. И тя казва, аз съм лекарка, обаче го видях в едно френско списание. Но викам, какво френско, сестра ми го знае. Трябва френско списание да ми дойдете тогава да му повярвам. Да, прави го, па ние се молим, Господ да действа. Десни ми крак, долу на пръстите имам разместване на ставите. А, боже. Да, много. На пръст. Добре. Кой пръст? Аз искам да предложа нужда на една приятелка, Елина се казва Елина, и друг път тя има операция на гърдата е направена, но казваше напоследък, че пада за губа, не знам какво спира и се свят ли, не знам. Сега е паднала много лошо и тук се е насинила едно от губената лице и е синьо. Кръвоизлива е била, болница е била, да се помогне за нея. Вярва ли? Да. Приятелката вярва ли? Вярваща не. Е, да. Само, че не ходи сега в момента. Те са на стари вярващи. Сега и доми сме кървали. Това са кървали. Сега, когато предлагате съседи, приятели, родини и не вярват, става по-лошо за тях. Ние се молим от тук, ангелите отиват там, намират ги, че хулят Бога и вместо изцерение шамари. Затова говорете и повярвайте, те си да кажат милост Господи и така. Да. То ще се помолим за твоята приятелка, Бог да промисли. Добре. Кажи ми. Благодаря съм от мен. И за Бог, аз не знам дали да предложа като нужда. Дали да предложа като нужда по този повод на една колежка, изгоря къщата до основи. Бауш. Какво на колежка? Къщата до основи. Запали ли се коста? Изгоряла. Изгоря и къщата. А защо изгоря, не знае? Дали да се молим, аз просто не знам тяхното отношение към Бога, не знам. Но това се случи сега миналата седмица, срещу 8 март. И просто няма нищо, нищо не остана. Еми Господ да се смири, ама нищо не знаеме. Да, аз. Да, не знам не знаем, какво е, какво не знам. Е, да не е запалено, умислено. Не, някакъв бойлер е проточен. Е, гърмат. Проточен бойлер, ама точно ама значи, гърмат това, бойлерите. Гърмат, гърмат бойлерите, възможно от бойлерите. Но нищо не става случайно. Нашата къща на село също изгоря. Обаче отдолу беше хоремак. И той, дето е бил съдържател, е запалил рекията отдолу и алкохола и къщата изгоря. И сега кой вирой? Войчо ми вика, дай, а това следовател вика, знае ли каква е историята, не може друго да бъде посредствено. Той вика, нема свидетели. Нема свидетели, той отрича. Не мога да го съдим, но подай молба и ще ти дадат вика 2400 лева, тогава една кола беше 1900 лева и Войчо ми вика, подай една молба, защото в тая, този пожар майка ми се задуши и почина. Баба ми, която беше на 90 години оцеля, обаче това е положението и следователът казва, ще ти дадат 2400 лева обещетение. Но аз сънувам сън, сънувам майка ми и казва, кажи на сестра ти, внимавайте да не би
да ме продадете за 2400 лева. Да не би да ме продадете. И сестра ми казва на мъжа си, той казва, такива пари в къщата ми да не ми. Кръвлина, къщата не ми трябва. И можеше да си купа кола с тях и чупа главата. Това е. Закона ти дава право, закона дава. Вие чувате сега, кръвни не искат 50 хиляди, кръвна 200 хиляди. Продават, продават душите на децата си, продават душите. Нищо не става пред Божията воля. Но той е виновен. Той е виновен, Бог го е допуснал. Искам 50 хиляди лева обещателите. И ще ги получи. И после като почват шамарите, ще се чуят какво става. Затова християните, бягайте от такива пари. Не ви трябва. Много пари не ви трябва. Ще се молим. Има ли други? Зелия. Зелия, защита, видото, здравето, здравето. И за това брат, Зелия. Да кажа нещо. Абе, Иван, какво правим? Жив ли? Точно това искам да кажа, че беше позаспал, така да се каже. Оля беше приспал доста. С мен си говореше така, любезничеше. И в един момент започна пак същата история. И казва, защо трябваше всичко това нещо да стане... Историята, знаете, сега няма да занимавам така. Това, което стана, каза, на мене ми се наруши мира. И аз се го обяснявам така, че да му се наруши мира, значи Бог работи. Защото дявола е разкрит, той е разконспириран при всички случаи, нали? Снаха ми вика Цонки и кажи, молите се на Иво да дойде, какво стана, що стана, бетоне трябваше така да стане, да се оправим взаимоотношението, защото аз 4 месеца почти може да говорим всичко, но за Бога, така да се каже, не се отваряше. И аз се вярвам, да, аз вярвам, че Бог работи в така е. Съзнанието. Но те трябва да кажат на тия даровисти и привържените на Ванга да им кажат, ние сме до тук. Да. Официалната църква, защо ли искат тия книги? Дето са издадени от... Не ги искат, да. Еми, не ги искат. Еми да ги прочете и така прочете и ако не ти харесва да ги фърли. Да. Защото са написани от свещеници и казват кой е Дънов, кой е Ванга, за да знае кой е Дънов и кой е Ванга. Обаче идват такива фалшиви. Ето, фалшиви учители им казват, не ги слушайте, Ванга е светица, Дънов е учителя, Дърво бе природили за Исус. Имаш проблеми с кръста. Да, е. Кръста. Да, виж, че ти е. На едно место. Това са обрици са ми хора тук, но не ма не стана за много това вече. Но са ли толкова? Това е регулатно. Това е място. Добре. Еми, да се молиме. Молиме за Йордан. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти за Твоето Слово, че е дошло до нас. Алелуя! Ти ни предупреждаваш, че след Йоанна Кръстителя ние трябва да правим усилия, за да влезем в Божието Царство. Трябва да се противим на греха, трябва да правим усилия да се молим за сираци, за вдовици, за сиромаци, за хора, които са в отеснение, за болни и за всички Твои люди. Молим Те, Господи, да ни помогнеш, да не бъдем като ония, които негодуваха от Йоан Кръстител, негодуваха и от Теб, а да бъдем като тия, които почитат Йоан Кръстител, почитат и Теб и Твоите апостоли. Господи, помилвай ни, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда. Ние сме човеци и всеки ден се грешаваме, в мисли се грешаваме, в думи се грешаваме. Бъди милостив към нас, Господи. А Ти искаш от нас, както казват апостолите, бъдете ми съвършени, защото и аз съм. Бъдете святи, защото и аз съм свят. Да. Господи, и Ти казваш, доста е да стигнете и да се усъвършенствате като учителя си, като господаря си. Помогни ни да се стремим към Тебе, има тая чудесна проповед. Ела, Господи Исусе, влез в сърцето ми
и винаги царува и там. Ти царувај в нашите сърца. Не допускай Антихриста да се намеква и да царува в домовете ни, в сърцата ни, в църквите ни, Господи. Амин. Молиме Те, бъди с нас, бъди между нас, бъди в домовете ни, бъди с роднините ни, бъди с... Алилуя. Братята и сестрите по всички църкви и вероисповедания в България и по целия свят. Амин. Молиме Те за тежко болните. Молиме Те сега за брат Йордан. Укрепи здравето и силите му, укрепи кръвката му. Развържи го, освободи го този демон, който го е свързал и го оковал. Разруши и разчупи веригите на дявола в живота. И благослови цялото това семейство, неговото семейство, дете му, дъщери, съпругата му, пази ги, помагай. Помагай от... и отбивай атаките на лукавия. Господи, молиме Те за брат Дони. Докосни се до гръбнака му, Господи. Докосни се до гръбнака му с Твоята прободена ръка и нормализири, Господи, ако има измесени, диско изместени по гръбнака, намеси ги души святи, освободи нерва и да престанат болките в гръбнака му. Дай му съвършено здраве и съвършен мир. Господи, помилвай го, каквото ти е съгрешил. Прости греховете му, Господи. Молиме Те за брат Димитър Ярчев и цари очите му, зъбите му, устата му кухина. Ето той се кае по мирния договор, Ромодай, с пълна сериозност и с страхопочитание да изповяда греховете си, да се кае, за да получи изцерени. Ти изцеряваш и уши, ти изцеряваш и уши, ти отвараш устата на неми, ти си всемогъщ Бог, изцеряваш всяка болест и затова Те молим за сестра Елия, сестра Емилия, за сестра Родостинка, за Роси Ганева и за други сестри, за Йоанна, ти изцери, Господи, титовидните им жлези да заработят нормално, обмяната на веществата да бъде в нормални граници и те да бъдат съвършено здрави и силни. Милост, Господи, за Димитър и за неговите приятели, които ще пътуват, опази ги от пътни транспортни произшествия, от самолетни катастрофи, да стигнат там живи и здрави и после да се върнат пак живи и здрави. Ето, може би скоро ще пътуват и наши сестри за Израел. Пази с тях, Господи, ръководи ги, пази ги, да бъдат здрави и силни, да видят светите места и да се върнат обратно живи и здрави по домовете. Милост, Господи, за Твоите люди мини сега от глава на глава. Молиме Те за брат Тодор и цари кръка му. Има изкълчени пръсти на крака му и ние Те молим на десния крак Ти да ги наместиш в души святи, за да не го болни, а да премахнеш болките. Също Те молим за брат Васил, болките в костите и ставите да изчезнат от тялото. Той да бъде изцерен и възстановен напълно. Господи, молиме Те да си смириш на всички Твои люди, които викат към Тебе, на тия, които са тежко болни. Милост за Валентина, Господи, вдигния да може да се му обслужва, защото Ти знае, че вече нямаме средства да Ви помагаме. Брат Ти си чупил ръцете, там има някакво голямо проклятие, те не го разбират. И затова Те молим и отричат се от греховете на баща си. Нека да не ги гони проклетията, но да могат да бъдат развързани, освободени, царени до Твоя слава. Молим Те за Цонио и той е катастрофирал и ние Те молим да го помогне да се замисли, да се срещне, да се опомни, да види, да се опомни като блудния син и да се върне при Твоя Бог и в Своя небесен Отец. Ако се отклони ли това отклонение повече, да не го интересува, но да бяга за душата си като Лот. Сине Давидов, свири се за
сестра Цонка и за нейния брат Иван. Да, Боже, Боже, помилвай го този човек и съпругата му. Ако ходят там разни даровисти и поклонници на Ванга, изобличи ги, нека те да видят, че те са фалшиви тия хора и заблуждават хората и са лъжи учители и лъжи пророци. Помогни му, Господи, защото го видяхме, че стана радостен, весел, прегърнен, но сега отново не е добре. Ние те молим, Господи, да му дадеш увереност, че това е причината. Да не роптае, да не си иска тия фалшиви книги, които носят проклети. Да, Господи. Молим те, Господи, смили се за всеки един от нас, заели се смили. Промисли за живота и за бъдещето и дай съвършено здраве, смили се за сестра и за баща и цели баща и за Божидар. За ясен се смили, Господи, помилвай го, благослови го, благослови бащата на брат Иво, брат Иво и целият му дом. Помилвай ги, благослови ги, укрепи здравето и силите. Моля те за Мартин, Господи, и цари краката му. Ето той е изхвърлил пистолета, зазидал го е в темело там, за да не се употребява. Ние те молим и сега и цари краката му. Възкреси го за нов живот. Милост, Господи, за Мариан и цари краката му и на него. Благодарим и ти го направи да седне, да се да може да се движи до кръста, да се обръща, да се храни. Сега и цели краката му, Господи. Милост за брат Васил, за съвършено и царение на Васил. Амин. И цели го съвършено тук, да го видим между нас за свидетелства. За това, за твоята милост към всички ония, които го обичат и го търсят. Молим и ти за моите племеница Румяна. Докосни се до лимфите и цари, Господи, премахни, ако има тромби, стопи ги, унищожи тия тромби. Милост, Господи, ако има нещо, което не е изповядала, припомни го да се свести, да се помни, да ми изповяда и да вика и да проси за милост. И дай и на нея, дай на Мишо, дай на сестра ми, видени, откровени, говори им на сън. Да очистят домовете си от всякакви фалшиви книги и идоли. Моля те да ги благословиш и да ги помилваш. Сине Давидов, смили се за нас грешници. Мини сега от човек на човек и когато болки и страдания има от тебето на главите ни до пръстите на краката ни. Изцери ни, помилвай ни, Господи. Освободи ни от всяка клетва, проклятие, заклинание, магиосничество. Молим те, Господи, за Симона, дъщерята на Страмара, благословия, помилвай и внучка, не знам. Ти знаеш и цария, помилвай и провисиш живота и молим те за Бойка. Ето тя се притеснява, че може да и да й откраднат документите, да й откраднат апартамента и други неща. Моля те да я защити, защото тя е сама. Самотна, не може, няма баща, няма майка, няма брат, който и да й помогне. И затова те молиме, Господи на силите, ти си праведния съдя, ти и баща, ти и бъди баща и майка и брат. И я защити срещу грабителите и дома и да не бъде покътнат. Сине Давидо, смили се за нея. Отстрани лъжи учители, лъжи христи, антихристи от дома и от обкърженето и я защити и опази. Слава да бъде ревето ти. Милост за Симеон, разуми го, помилвай го, мир и радост дай в душата му. Милост за Панчо, милост за Панталей. Милост за всички нас, милост за Лили и Серия, дай съвършено здраве. Милост за Емилия и Лора, Господи, промисли и за техния живот, за бъдещето им, за средствата им, за финансите им. Милост за всички тия люди. Милост за брат Димчо и за брат му Красимир, който е в Швеция, опази го от лоши другари, опази и Димчо от лоши колеги, пази го по пътищата.
пази го от катастрофи, пази го от лукавия. Благослови домовете ни, роднините ни, прибавяй ги към спасяващите се. Моля те, прибавяй ги към спасяващите се нашите роднини, благослови нашите братя, сестри, нашите сънародници, пръснати по целия свят, там където са. Господи, пази ги и помагай, молим ги за управниците. Издигни управници, Господи, които говорят истината и изобличават греха и беззаконието. Всички грабители да бъдат разкрити, Господи, изобличени, да не мамят и да не лъжат Твоя народ. Смили се за народа ни, помилвай народа ни, Господи, и избави народа ни от грабители, от вълци, облечени в овчи кожи. Господи, помилвай ни и подари ни мир и спокойствие, благослови сънът ни и почивката ни. Ако ти е волята и в сън, ни говори и ни вразумявай и наставлявай. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитва, за която твоя син ни е научил. И като се молиме, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И от Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Селеста и Апостолска църква, и споведаваме едно кръщение за освобождаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Моля ви, седнете. Брате, преди да почна, така не ми е казано директно, ама нещо, като дойде някой да му събираме пари, да изчака в края на богослужението, да свърши богослужението, пък тогава да му събираме пари, не? Както... Абе, няма не съм... да го събираме. Та, да, няма да и събираме пари. И след това тя иска 60 лева. Събра се повече. Давай се колкото е поискало останалото в касата. Така мисля, да, брат. Да, правилно. Няма да събираме пари, защото ни е заповедано да не събираме. Никаква каса. Ама ти си на амбона. Господ ти говори. Ама аз иска да ти го кажа, ама не ти го кажа. И аз не смей да ти се пречи, да те прекъсвам, брат Петре. Но да изчака края на богослужението, тогава пари. Детето и пада от епилепсия,
Добре, изчакай края на богослужението. Показва такава рецепта лекарството, още и целева. Лекарството няма да изцели. Детето, защото е епилепсията е дух. Как ще го махне и духа? Добре. И браво. Нещо друго. Да. Донесоха ми в събота един телефон, обаче ми се идва така, че този телефон е за теб. Тя ти го донеса в събота. Няма да го взема, брат. Той е такъв телефон, не се казва жица, не облъчва. Никакви жици. Добре, аз само ти казвам. Да не се занимавам с телефона. Първо, защото ме послушват. Всеки мой разговор се записва. И ви записва това. И утре ще дойдат антихристи и ще ви подробят. Ако Господ позволи. Айде, мене. Ако Господ позволи, така много хора се заминали, защото сме наивници. Господ му предупреждава, твоя домашен телефон се подслушва от руското посолство. Да. Чуваш ли какво ви говори? Синуто в Библията да пе. Послушва от руското. Е така. И Лазар, викам, глупости говори. И говорим един ден с него. Доста време говорихме по телефона, може би повече от един. И чуваме. Канчайте на конец. Викам, Лазар, чули. Канчайте, защото ми е писнало да ви записвам. Нема да взем телефон, защото съм много пъти предупреден. Аз сега нема да хода по... Нали, той е казал, он е казал. Три пъти си загубва телефона. Това означава, че трябва да го свалиш от употреба. А това е един път, втори път руското, третия път. Телефона ми е на масата, една грамадна ръка, е толкова голема, толкова. Фана телефона ми свърли. Това е трето предупреждение. Понеже ти звъня три пъти GSM. Да, няма да го дигам, да си звъните GSM. Не, иска да ти кажа, че виждам един знак. Четвъртото предупреждение. Ако употребяваш телефони, ще се разболееш от рак на кожата на главата. Чувате ли? И сега ти, брат Христо, искаш аз да те послушам. Ми няма да те послушам. Изобщо махни ги тия телефон. За какво ти е на тебе? Ти защо настояваш толкова да имам телефон цял ден да барбора по телефон? Не цял ден. Защо настояваш? Оня път го казва, втори, трети път. Защо настояваш аз да имам телефон? Искаш ли ти обясня? Да ти кажа защо. Кажи. Защото, брат Петре, ти не да се разгордееш, ти си богопосветен човек и Бог ти е заповядал да полагаш ръце на болни да се изцеляват. Обаче тия болни трябва да имат връзка с тебе. И като нямаш един телефон, който те не облъчва, който не те облъчва, внимавай, там си сложи 2 часа, няма как да държиш връзка с тия хора, за да изпълниш Божията воля. Това е моето разбиране, брате. Прощавай, ако объркам нещо. Да не какво ти прощавам, че аз ти слушам тебе и да не слушам Бог. Добре, брат Петре. Аз само обяснявам каква е причината. Когато има хора болни от рак и тежко болни, те намират начин да ме дреме. Те намират начин. Те се обаждат на сестра, на брат, на некои. Събота или в... Е сега. Идват и ми казват, една сестра се обади от Ямбол, една сестра се обади от... Стара Загора, има рак на белия дроб, с 4 месечно детенце, нали кърми това дете и има рак на белия дроб. Парализира се. Къде се намира? Еди къде. Адрес. Отидахме, молихме се. Господ имаше работа, не ме нужда. Апостолите, брат Христо, имаха ли телефони? Апостолите имаха ли телефони? Не имаха, брата. Не имаха. Прощавай, брата. Нема да си заравска. Добре, изчерпали се. От 12:30 телефона ми отворен за повязане. Обаче, какво става? Веднага, щом го изключи, обажда се някой сестра и почва като картечка. И няма край. Абе, сестро, млъкни, имаш ли да ми кажеш нещо, защото аз съм казал на хората да ме търсят по това време. Ама чакай сега ти обяснявам, а какво ще ми обяснявам? Ти не се молиш правилно, ти трябва така да се молиш. Абе, ти като знаеш правилно, моли се да. И ето тия хора ми изкарват от равновесие, а не трябва. Не трябва да се лозва. Ама трябва да ви записа 45, 50 минути. Радио, да видиш, извинявам, 50 минути говорите.
Ами през тези 50 минути има хора, които от 12 и поменят и не поменят, ще станат и ще кажат. Имам проблем, това и това, може да се запиши и се мога. Една минута. Милата, може сега ще ме чуе от Кюстени. И тя като почне да ми представя за как се събират, какво правят. Пипи, пирай, защото имам време, в който трябва да ми се обадат някои хора, които имат действително, ама действително, а не боли ми е пръста болен. Действително, ето да тая жена, Павлинка, тя не се помолихте за нея. С малко дете, рак, на пелия. Хода, ето, за такива хора се има. Йордан, за такъв, не знаем ли да се моли? Молете се, още време се молите. Дайте се, но вие се молете причината. Разберете причината, къде е. Да благодаря на Бога, аз миналия път, може би преди един месец, тук да ви се молих. Мене ли се така търсим причината? Ами като дойдех в къща на чанто, което съм оставила, минала е водата, ама съвсем запазена. Еми отивам и нещо дръжката исках да видя. И като отворих чантата, в средата, тук в две преградки, е толкова клипт. Такова на елонче. С няколко зранца хомопатия. Може би ми седи тази слън. Хомопатия? Е, нали едно време? Аз много век запарам тази му. Преди да повярвам. Да. Ама седи там. И визитката на този, който там се занимава с ирисова диагностика, с такава, с такава, с такава, с такава. И визитката му седи там, до хомопатията. Ами благодаря на Бога, от тук се прибрах и отидох в чантата да видя дръжката. Значи не е... Вижте, когато нека да не се получава. Ами скриво се това пликче в, там, в, в този ъгъл, къде ще ме ми седи до главата там. Благодаря на Бога. Ето така да ми разкрива. Ама като се молите, се разкриват нещата. Да. Ето, молим се за един да, брат. А ви, Димчо, има виден. Той ви казва, виден е него. Обаче вижда ордени. Ордени за храброст. Екви ордени. А, нема такива работи. Нема бе, в дома ми ордени нема. За два дена се обърна. Намерихме ордените. Намерихме. На дедо му, баща му, на баба му, на кои са тия ордени. Аз също му, че ми намерих орден за храброст. Такъв с кръстове. Той 5 години бил на фронта. За какво ми е тоя? Ама той ги купува, тук ги изкупуват при Александър Левски. Айде в реката, не ми трябва орден. Свърлете ги. Ордените имат обратна страна. А ти дадат орден, не го обвинявам, сега нито знам нещо за Войчо Мелиза. Обаче тия ордени да ги получиш, си бил прекалено, ти се кланял на антихрист. По време на комунизма говоря, не за това време хората си ги награждаваш, защото си дали живота за България. Не може без причина, разберете. Да, има. Като се смири човек и като каже, виновен съм, моля те откри Господи, къде, какво? Ето казвах и някоя книга, е седел толкова години. Един, седнал там един черен, рахмата, сутринта станах раздрови, са всички книги са, които съм ги проверил, нали, добри книги. И една книга, стара някоя, живота на Исус Христос. И като се раздроих вътре, ами лъже, айде в омена, а това си ти до живота на Исус Христос, не е нещо живота Иван, на живота. Иван Панчовски ли? Иван Панчовски. Кой? Иван Панчовски ли? Не, не. Друг? А, друг някакъв Тюл Геров и някакъв такой. А, има да. Някакъв друг. Обаче вътре лъже. Е, не може това ти седи вкъща. И когато ги говорим, никой не обръща ви. Ето сега заради една книга. Е, Виоле, де ти? Еми имаме, война, имаме това. Но ще четеш ли война? Абе, няма начин да. За против? Война и бих. Не съм против, война и бих. Ама не ти трябва ти книги. Ето, Цонка, това е. Да си отидеш. Брат. Лежеше 24 системи са възложили да го закрепа. Отидахме там на среща Ваня. Отред и кола на Ваня.
трябва. Молихме се, той се надигна. Светна му лицето. Надигна се. Добре съм. Слава на Бога. Вземахме ги ние и чим ще ги изгоня там. Той се обажда на сестра си. Ония фашисти да ми върват тия. Дойдоха тия техните приятели. Тие са фашисти, да върнеш Ваня на Ваня. Дава им от тия... Петър Дънов лъжи учител, Иванка лъжи пророчица и пратиха там. Не, тия не би трябва. Нали си православен християнин? Тия книги си издаден от православната църква, от мен. И така, народа не иска да се каже. Народа иска да само дай. И тая не може, трябва да дадеш и ти. За него, за тех имам видение, че едно гребло... За това, като говори за сестра Цонка, нейния брат, да. За двамата виждам нещо като полянка, едно гребло, гребе, събира сено и една-две кучини сено събрано. Те ми ще изгуби сеното и славата. Приказки, приказки, приказки. Бог иска дела да види, ще се отричаш. За брат Дони. Виждам, да. Брат Петре, една ложийска пушка, така сложена на рамото на човек, аз виждам гърба на човека, и една ложийска пушка закачена тук на лявото рамо. Имаш ли ложийска пушка? Не. Нема. Баща ти, дядо? Не. Не. Баща ми имаше ложийска пушка и реши ме прави лове, села с мене, заярваме си и дадем пушката. Пред това, пред комбайна. Комбайна като върти и яровите се изкачат. А, да. И равите изкачат и аз ги изследа, ама не виждат къде да е. Бам! И това по комбайна. Трън, трън, трън. Повече. Повече. Аз смисли вода и към. Ай, ще му отребеш, бе. И ще ми ги на пушка. От теб повече там. Махайте. Повече не върти да. Ами не, Божето воля да трепа братчетата и билците. Този, който беше с краката в Търново, Мартин ли се казваше? Мартин. Мартин. Не Мартин, той е Мариан. А, Мариан. Мартин е той. Не е ли Бургас, това? Защото си мисля за този... Той беше в това. Той, който се надигна до лекаря, па жена му... Той да се надигна, за него, в събота имаха... 13 години е бил парализиран. Напълно. Труп. Два пъти сте го карали в отбада го вече от немърда. Съдили се от там полови клетки, лицепи клетки, нищо. И ние като отидахме с Димчо в Велико Търново беше, и като се помолихме, и той за първ път се размърза. Размърза се и като само се обърна така и на тая, и той се радва, че може да се обърне така и така. Исус сега е станал от леглото, не е станал, но е седнал. Да. И се обажда по телефона, вика се една сутринта, обаче жена ми, о, ти това си могъл да го прави, се прави, че не можеш тук да те обслужва. Ти си могъл, обаче сега от тук краката му готово. Когато се молих за краката му в стъкло и молиме, такова помазане и такава сила имаше. Обаче намерихме една книга Петър Дънов и учителя Петър Дънов. Представя книга и е дай за да оздравееш. Не, тя е на един бизнес, не, моля ти да не мислиш. Големи скандали ще става. Абе, дай ми тая книга на тя. Искаш ли да оздравееш или не искаш книгата и седи. Не, не, аз ще му кажа да си я вземе. И ние си отидахме и краката му си остава. Ели книгата, ели краката. Ели бизнесмена, какво ще той види? Да си купи от друго место. Може би той му помага нещо, нали, за лечението там, де да знам, това е работа. Помага му и му казва, ето ти книгата на учителя. Не имаш нужда от такава. За него в събота имах такива видения, няколко ножица като покрити нещо и една по-голема върху те. А сега виждам една ножица така, един тъмен, тъмно син, почти черен плат, е така ножица пори реже. Разцепва някакъв плат, една ножица. Не го реже, а разцепва.
да се отреже този тъмен плат. Сестра Лумяна, да. Имам три пъти чувам думата. Молитви, молитви, молитви. Това чувам сега. Еми, молитви, това е. Самата тя трябва да се. Ние се молим. Аз когато сета се моля, ти здрави, ден ми нощно се моля. И когато за нас се моли Господи и сели, така, просто почувстваш, да, тук от главата додолу и сега чувстваме топли приятели. Тъпки, тръпки и вярвам, че това е благодат Господ дал. Имаме и други неща, ама после. Панчо, айде, че е брат Йордан, значи виждам едно вековно дебело дърво с много як ствол, но ствола се разделя на две, пак са дебели частите и две корони, зелени, огромни, на края на ствола, на двата ствола. Това виждам, но само зелени листа виждам. Нищо друго. Няма плод. Плод не виждам. Той ще се раздели на два клона, на двете му дъщери. Едната дъщеря е един клон, другата е друг клон. За пътуващите? За пътуващите родинка. Молитва преди път. Аз съм сигурен, че той ще се помоли и не съръжаващо момче. За брат Тодор, за изцеление виждам костите на единия крак в абсолютно правилно разположение. Никакво разместване няма. За Цоня. Виждам един автомобил, пожарникарски автомобил, само стои, не светът, нито лампи, нищо, просто стои от тия новите пожарни, дето ги докараха. За Мариан виждам мъж на количка. Той може би е на количка, да. Той е една количка. Това виждам, да. Той се дига така на мускуле, така се изправя. Не може да ходи. За сестра ти и за дъщеря и виждам малък огън. Трябва да се запали огън на повече молитва и да трябва да се запали. Да, за Бойка. Виждам това в Евро Дисниленд ли, къде там има влакче на ролър костър, се казва, на ужасите, което обикаля така. С главата надолу, нагоре, въобще с огромна скорост и хората пищат. Това виждам за нея. Света! За Димчо. Виждам болид от Формула 1. Състезателя на автомобил. Абе, тия коли вече не мога да се откачи. Заболява ли? Така. Спорта, не ти? За управниците. Преди време имах едни думи, които не знам дали да ги кажа, ама ще ги кажа. Али Баба е 400 разбойник. И още това, което ми се казва, дните им са преброени. И освен това, когато ти звънеше тук телефона, ми се дава един голям знак стоп. Знак стоп. Когато ти звънеше GSM-а, да, се дава за звънящите GSM-и голям знак стоп. Знак стоп. Да. Това е. Да. Не. Искам само да кажа на брат Петър, когато ни звъни телефона, да, макар да не го таковаш, той точно тогава е страшно вреден за... За ушите, за ушите, за главата. По-добре, изключи го и да не работи.
Ема аз сега... Когато най-звъних, тогава е най-вреден. Изключвам го. Си взема само мирния договор. Къде е? Благодаря. Сътре за брата, като се молихме, и виждам една жена, излиза от водата на сърцето, от дъното, и отиде да диша на повърхността. Къде да диша? На повърхността, тя беше под водата. Виждам как така, дигна се и отиде горе, за да диша въздух. За... Абе, демони това, аз тъй картина. Но има база там. Има база света. Увлечение по света, здравето, участието, психологическите евангелието, да се гледат християнски филми, да се гледат християнски текстове. Защото ето и аз казвам, аз гледам от време, новините. И погледна нещо, днес ми пил за малко. И после като си легна, тия картини дявола ми да мисля върху тия картини. А какво е това? Ето скочно. Ето ми е бил някакъв филм там, някакви такива... Не съм гледал целият филм, но разбрах, че някакви бандити са вземали заложници. И там трябва да отидат, нали, да ги спасат. Или ги спасяват полицаи, не може, никой не може да спаси. Обаче има един герой, който е тежко, но пил на трябва. И когато ги спасява, той държи връзка с един полицай и полицай му казва, че не може да стреля, не може да убива хора и мисли да се махне от полицията, защото е добър човек, не иска да убива. Обаче, когато той излиза вече, спасява заложниците и излиза, един от бандитите беше прибит и насочва автомата към този герой, главният герой. И он е полицай, извади пистолет, бам, бам и ме застреля. Дето не искаше да стреля. А? Дето не искаше да стреля. Дето не иска да стреля. И он е вик. Видели се ми е колко страшно. И какъв е полуката за младите, които гледат тил? Но не се притеснявай. Първият път, като отрепеш ли, после ги трепеш да се убиеш. Това и това ние го гледаме и ние пъм дома. И това е сатанинско. Ето това е водата. Това е водата. И маса хора са такива. Тих аз те гледам баща ми по цял ден играе екшен. Тия екшени са това, учат майите да убиват. Ели ги учат на разврат. Учат ги на разврат. Как? Да сваля тая жена, както и да я свали, какво да направи. Дали пък поля вече не е там. Айде, това е нещо по-такова. Нема убийство. Обаче някакъв... Мъж харесва едно момиче, обаче не го харесва пък друга. И така става тия кръкалници. И то тия преди дядо и вика, абе, а тя го изгони. Махи се тук. Като го ревнува я. Тия пределът ми дял това. Ами пак, какво пак? Пак, пак, пак. Какво пак бе? Абе пак бе! Отивай там и пак ти прави предложение. И той търчи пак втори, трети път и тя накрая се предаде и го прегърва и готово. И действайте, младите не се притеснявайте. Един път, втори път, ето дядо Гела е казал там в Ачо, няма непрезибаема крепост. Крепостта, която се обсажда много пъти, ще пада. Крепостта ще пада. Говори за жените, нали, ако иска някой да я презема. А не е така. Която си е стабилна, ще му дай гледай си работи, я си мъж и толкова. Но това ги учат в тия филми. И затова Свети Иван Крущарски е казал за книгите, аз казвам за филми. Книга, в която не се говори за Исус, не се говори за Господ, е книга на Антихриста. Защо? Задачата е да се отклони християнина от Христа и от църква. Филм, в който не се говори за Исус, не се говори за църквата,
не се говори за Бога. За Бога с тръпопочитане, а не с подигравка, е филм на Антихриста. Обаче, кой би чул? Никой не сте го. Никой, особено по-възнатни сте. А, ние тук, това ни е потехата, ние така се разтоварваме, ние се... Не разтоварвайте се, ама... Значи, кабелната телевизия е демон, това е правилно откровение. Ама демон е. И то много. Това, което демон се казва. 33. Основание да изпърлиш телевизор от къща. Аз го изпърлих. И се чувствах много добре. Няколко месеца и Жоро нашия и Ангел. Си ти донеси ме тук. Подараваме ти, брат, 5-1 телевизор. Да си имаш, ме тук. Подариха ме, иго и айде пак телевизор. Затова, това е брат, това е света, трябва да излезем от света. Не може. Това е истината, много е жесток. Апостол Яков. Прелюбодей, прелюбодейки, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бог? Аз съм свидетел на Светлана, бабата и майката, Бог каза, ще е изцеля втори път, да се откажат от партия. Живота ни преминал, младостта ни, живота ни преминал с тази партия. Не можем да се откажем. На сутринта дъщеря и завидим. За какво ми е сега този живот? Yeah. Партия. Какво е за нея партия? Идол! Идол, това ще не е партия, сега и сегашната, патриоти, не знам какви патриоти, не знам какви патриоти. Патриоти за парите. Патриот е душа, дава му не своята душа, а душата на народа. Не е наша работа. На християните взимаме страна и партии, защото ставаме какво? Разпространители на лъжата. До 8 месеца България ще цъпне. Без Бог, без Господар, ще направим България рай. Да, видимо, сега на Бога. И нашите брати и сестри гласуваха за него. И после нема и царе, ама няма да има и царе. Ти чу какво говори, че той се гави с Бога и с това, и си раздава. Кой беше това? Ето без Бог, без Господар. Ще аз бъде едно. Не, той го си, ама той си стира някакъв писател там. Али имаше дето, а поп Андрей, последния снаряд, пратил в църква. Не мога да се сета. Геомилен. Чуваш го? Чуваш го се подирава с Бога? Отиваш на слуга за тази партия и после викаш тебе и сега. Няма, това е. Бъдете ли? Друго, другия случай, този, и аз съм това. Искам да стана полицай. Добре, няма проблем. Но кажи на изпита, че вярвам в Бог. Отива и държа и се, вярвам в Бог. А, още по-добре, нега ти ме вярваш ти полицай. Остана. Отива една сестра, същия. Мога ли да стана полицай? Може. Отива машинка, че вярвам в Бог. Отива ка, а, в никакъв случай, не може. Не може. Защо не може? Защото там трябва да лъжи. Да. Там трябва да ти казва. За това баща ми да бъде и да заклел ме. Нема да ставаш приятел с полицай. Той ще направи някакъв злум и ще каже, че ти си бъл. И на него ще му има доверие, защото е полицай. А на тебе нема да бъде. И това нещо става на тим, че си един приятел. Един полицай му казва да прекара едни такива големи чадъри, нали? Големи чадъри за някакво предприятие. Спира да го казваш, и казва, какви са тия чадъри, те са леди почти, ваш колега. Викат колегата, а, тия чадъри не са мои. Аз изобщо не знам къде си е покарал. И този човек се закъса, за да му услужи нова. И затова спасявайте се, моля ви се, внимавайте, бягайте, бягай лоти за живота си. Какво ще спечелиш да станеш? Генералисимо от самото ви тога. Патриарх да станеш. Милиардер, мултимилиардер. И какво ще станеш?
И накрая, къде си се може? Али значи трябва да бъдете хората да са инициативни, има една модерна сега друга дума за възможността. Добре е да правят, да има бизнес, всичко да работят. Но не дейте си поставят такива задачи, стигнем. Има ли друга? Има. За Тонио. За Тонио. За Тонио виждам този знак. Брат Петре, където високо напрежение, но като стрелката. Съдкавец. Съдкавец. Високо напрежение. Кажи му, Тонио, Бог те предупреждава, внимавай. Внимавай, ще попаднеш под високото напрежение. Ма не ми се обажда, аз не мога да се обажда. Когато той ми се обажда. Моли се за него да намери начин да ти се обажда. Да му кажа, че... Да внимава. Трябва да внимава. Това, където се е случило, е едно предупреждение за живота. Значи... И пожарната е също. И пожарната е опасна. Пожарната, дето той, Панчо, дето видя пожарната кола. Панчо, нали сега видя пожарна кола? Да. Е, кола, нека се разправи. Кой? Той ще се сблъска там с някакви разправи, ето сега и като стопиро. Те са го накарали да плачи сега. От щетите по колата трябва да плачи от заплата, да са му казали. Не знам, аз ви го... Това ударил таксиметро. Служебната кола ударил. БМВ-то служебното на телевизията. БМВ. Еми трябва да плати. А за да се усети, Бог го допуска да го изхвърли от там. Да го пропади от тази телевизия. На кого служи телевизия? Да. На кого всички телевизии да. Служат на Антихрист? Да. А някои христали се, аз работя в телевизия. Колкото работиш? Кого говориш? Лъжи. Ма то само алкохол и дрога е там, той е в тази среда. Продължаваме да се молим и уповай на Бога. Вярвам, че всичко, което става, благодари на Бога. Господи, благодари. Благодари ти, амин. Аз се притеснявам дали не е заплашен брат Петър, да не може да излезе от тази ситуация. Как ще бъде заплашен? Господ е началник на всякакви, които мога ли се сега, дете да заплашен? Няма, какво ще е заплашен. Го бути в кошарата. Да, да. Исуса. Брат Петре, за Димо, ти като каза там, нали, опази го от катастрофи, виждам една бела кола върви, бяла. И в един момент оп, като турна си, почна да се премета. Кажи му, ами колата на шефа му е бяла. Ами кажи му там, то за него се мори, че има само да не знам за кой си става. То може и после да дадам. Ами да за Румяна, понеже да го кажа по-добре, значи бяха едни букви, изведнъж седнала буквата Т. Значи другите букви бяха в тъмно такова на хорнико и изведнъж седнала само тая. Може би Румяна Т е, живее се казва Тодор. Да. И Тодор живее с една англичанка там, без да се писали. И Румяна не му се кара, не го еми да прави какво иска, а тя отговаря, като майка отговаря. Една машина за огъване на ламарина. Да, Аткан. Това видях за Руми. Огъва се. Огъва се пред Мишо. Пред Мишо огъва, тя го чита за лична форма на послушание. Всичко, кой каже, не се покорява. И той каза, един от тези така архитири, един от тези цяло тия му купува и се огъва пред него, еми да пие, да прави какво иска, да не се кара тук. Еми практически се огъва и за Тодор, нема, ще му кажеш, Тодор, ти си ми син, не мога да те благословам, докато това е жена, иди там, разпиши се ме, един подпис, служи там, да не си имам престъпление. Венчай се. А тя тая жена вярваща ли въобще? Коя? Тази, която е живее. Те да я знам, бе. Те живеят в Африка и според мен тя не е съгласна. Тя не е съгласна да се оженят. И така и добре си живеят.
А сестра ми като му се обажда, Тодоре, ами така, подпишете си, идете, добре, баба, ама живееш ли град, знам, баба, ама ще отидеш в Ада, знам, баба. А иначе, злато момче. Добър, кротък, възпитан и се съглася, знам, баба, знам, баба, знам, баба, ама направи нещо. Може би, е много влюбен в нея и тя го държи така. И дете, тържите ли подпи, живееш, защо му знаеш ли какво виждам за него? Едно тежко гюле. Едно тежко гюле го държи. Е, държи го, той се заливава с това... Тига штанги там, с тежки. Фитнес. Да, с тежка атлетика. Се брата за кръста, когато се за кръста. Един мост, много такъв, не е рязко да се издига нагоре, да го виден мост беше над една река недълбока. Еми, може би това означава, ще има изход, но не отведнъж. Степен. Да, леко полега. Господи, благодарим Ти за днешния ден, че се събрахме да се видим и братя, сестри. Ние вярваме, че Ти си посред нас, на нас не ни се разделя, защото Твоя дух ни държи помежду ни. И сега, когато си отиваме, подовете, нека Твоя мир и Твоята благодат да ни придружават. Амин. Амин. Молим Те, благослови домовете ни, благослови сънят ни и почивката ни. И продължавай и в сън, и в нощно видение да ни говориш, души святи, да ни изобличаваш, да ни насърчаваш, да ни поправяш, да ни утешаваш и да ни изцеляваш. Слава да бъде ни. Благодарим Ти, Господи, и сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С народа ни. Слава и с църквите ни. За всичко, църквата на Господ Исус Христос в България и в целия свят от сега и до века. Амин. Господ с нас.